Гласът явно се успокои. Той снижи гласа си до шепот. Сега трябва да замълча, но ти трябва да дойдеш при мен. Тя идва. Тя е преследвана и изпълнена с отчаяние. Тя мечтае да потопи себе си, мекаре и мен в огненото езеро. Тя оплаква изгубените си бегълци. Отблъснала е онези, които я обичат, Рошаманде споклати глава. Под носа си промърмори отчаяно отрицание. Чуйте ме, помоли гласът. Казвам ти, че тя се нуждае само от една дума на насърчение от някоя отчаяна душа като нея. И ще вземе мекаре на ръце и веднага ще отиде при този вулкан, наречен Пакая. Знаеш ли къде е той? Пакая, прошепна Рош. Да, знам къде е. Е, това е мястото, където нашата история ще завърши в огън, ако не дойдеш. Това може да се случи още тази нощ, казвам ти. Не можеш да прочетеш мислите и, нали? Ти си вкопчен в нейния създател. Не можеш. Аз не чета мислите и от ума на мекаре, глупако, каза гласът. Влизам незабелязано в нейния ум, както влизам в твоя. Тя не може да ме заключи. Но о, ако поискам да й говоря, как ще я ужася, как ще я докарам до крайност. Пакая действащ вулкан в Гватемала. Рош се задъхваше. Той трепереше. Трябва да дойдеш сега, каза гласът. Хайман се е изгубил някъде на север, където го изпратих да унищожи. Казвам ти, че той е развалина на самия себе си. Той никога не е бил създаден за вечността, както си бил ти. Само видът му я довежда до отчаяние. Той е счупен инструмент. Ела при мен сега. Знаеш ли какво е мачете? Навсякъде на това място има мачете. Мачете. Знаеш ли как се използва мачете? Освободи ме от това тяло. А ако не го направиш, ще пея песните си на някой друг. Той изчезна. Той усещаше, че го няма. Къде беше отишъл? Дали не е тръгнало да насъсква някой отчаян и оплашен кръвопиец някъде срещу друг? Или за да изкуши Небамун, където и да се намира, или дори Севрейн? И какво точно щеше да се случи, ако свещеното ядро беше прехвърлено на такова същество? Ами ако се случи най-лошото и импулсивният лестат, Дюлионкур някак си получи контрол над него в младото си тяло. Изгубете тази мисъл. А пакая, какво ще стане, ако вземе със себе си своята близначка, издигне се във въздуха и потърси този ад? О, каква агония щеше да се стовари върху всеки член на племето по целия свят! Докато неугасимата топлина и пламък се стремяха да изгорят носителя на свещеното ядро, Бенедикт беше заспал на леглото. Бос, с прясно изпрани дънки и бяла риза, разкопчана на яката и маншетите, той лежеше и сънуваше. Имаше нещо в гледката му, който спеше толкова доверчиво, което трогна Рошемандес. От всички кръвопийци, които Рош някога бе създавал или познавал, тялото и лицето на този бяха истинско отражение на душата му, независимо колко време бе минало. Този човек знаеше как да обича. Нищо чудно, че именно Бенедикт бе донесъл на Рош мемуарите от вампирски хроники и бе настоял да ги прочете. Нищо чудно, че Бенедикт така ценеше страданията на Луидио Пуандиолак и дивия бунт на Лестат. Те разбират, беше казал той на Рош. Ние не можем да живеем без любов. Няма значение на колко години сме, колко сме силни, какво притежаваме. Не можем да съществуваме без любов. Това е абсолютно невъзможно. И те го знаят, колкото и да са млади, те го знаят. Рош седна нежно до него и докосна гърба му. Памучната риза беше мека, чиста върху гладката му кожа. Шията му и меката му къдрава кафява коса бяха копринени. Рош се наведе, за да го целуне по бузата. Събуди се, Ганимеде, каза той. Твоят създател има нужда от теб. Прокара ръка по бедрата на момчето, по стройните му мощни бедра, усещайки железните мускули под набраздената дънка. Имало ли е някога по-съвършено тяло в кръвта? Е, може би в Алесандра, преди да се превърне в грузница, която сама си беше създала, извратена, лековата, луда и стързано чудовище от децата на сатаната но това със сигурност беше следващото най-добро тяло, нали? Бенедикт се събуди с почуда, взирайки се сляпо напред. Гласът промърмори той срещу възглавницата. Гласът казва да отида, нали? И ние ще отидам, но ти трябва да останеш на около 20 метра зад мен. Ще дойдеш, когато те повикам. 20 стъпки срещу чудовища като това. Рош се изправи и издърпа Бенедикт на крака. Е, тогава 50 стъпки. Не се виждай, но бъди достатъчно близо, за да чуеш и най-малката ми команда и да дойдеш веднага. Колко пъти Рош беше инструктирал Бенедикт как да използва огнената дарба, как да я събере и изпрати срещу всеки кръвопиец, който някога се опита да я използва срещу него, как да се пребори с силата на друг по-стар убиец, как да отвърне с пълна сила на дарбите, които на пръв поглед изглеждаха непреодолими. Колко пъти беше демонстрирал, как може да прави с ума си неща, които е смятал за невъзможни, да отваря врати, да ги разбива, да ги изхвърля от пантите им. Никой не познава пълната сила на другите, беше казвал безброй пъти през вековете. Когато се биеш, оцеляваш от атаките на другите, бориш се и бягаш. Чуваш ли ме? Но Бенедикт не беше естествен войн. През този кратък период от смъртния си живот на земята, той е бил молещ се учен, Изкушен единствено от чувствеността на природния свят наоколо да изостави своя християнски бог. Бил е същество, създадено за манастирски библиотеки и кралски дворове, любител на великолепно иллюстрирани ръкописи и книги на флейти, барабани и лютни, на смесени гласове в песни, на любовта на мъже и жени в копринени легла и в парфюмирани градини. Не е воин, не. Никога беше съгрешил срещу своя християнски бог, само защото не можеше да види вредата в любовната страст. А задоволяването на необозданите му желания винаги е било лесно, хармонично, приятно. Рош премина дълбока хладина. Може би бе поступил много погрешно, като бе довел Бенедикт тук, но не бе ли безкрайно по-язвим на километри от тук, дори в криптата, за някоя измама от страна на гласа, е, сега нямаше време да се обсъжда план, не и когато Махарет се връщаше в крепостта си, и когато с тези си предвечни уши можеше да чуе това, което не можеше да чуе телепатично. Обоите си обувките тръгваме. Накрая те застанаха като тъмни сенки на отворения прозорец. Нито едно смъртно око не ги видя да се изкачват. И само мигове минаха, преди да се спуснат безшумно в джунглите, обграждащи комплекса на Махарет. Ах, ти си тук и нито за миг не е твърде рано, каза безстрашно гласът в главата на Рош. И тя е тук. Тя идва и оставя портите отворени след себе си. Побързай, преди да е натиснала всичките си магически електрически копчета и да ме е затворила в този затвор. Той влезе в голямата ограда от телена мрежа и тихо се отправи към осветената арка. Мачететата. Виждаш ли ги? Каза гласът. Те са срещу стената. Остри са. Рош си изкуши да каже. Ако не млъкнеш, ще ме подлудиш, но не го направи. Той стисна зъби и повдигна леко брадичката си. И да, той наистина видя дългото мъчете с дървена дръжка, което лежеше на дървената пейка сред саксиите с орхидеи. Наистина видя острието, което блестеше на светлината от арката, макар че беше покрито скал. Тя мечта е за пакая, каза гласът. Вижда кипящия му кратер. Вижда бяла пара, която се издига към тъмното небе. Вижда лавата, която се стича от планината с огнени пръсти. Мисли, че нищо не може да живее в този ад, нито тя, нито се страи, о, ако можеше само да изключи гласа а аз не смея да се опитам да я възпра, защото аз съм това, от което тя се страхува повече от всичко. Вляво от него се появи тъмна фигура. Видя я точно когато вдигна мачетето и видя как запечената кал пада от острието. Бавно вдигна очи и видя фигурата на една от близначките, който го гледаше. Една, но коя я? Беше се вкаменил, държейки мачетето в ръката си. Тези сини очи бяха вперени в него с някакво мечтателно безразличие, Светлината от вратата изрязваше ръба на гладкото безизразно лице. Очите се отдалечиха безразлично от него. Това е мекаре, прошепна гласът. Това е моят затвор. Върви напред. Продължавай напред. Сякаш знаеш къде отиваш. Знаеш ли къде отиваш? До ушите му достигна тих съкрушен плач. Той идваше от осветената стая отвъд арката. Той си проправи път напред по меката земна пътека, стискайки мачетето в дясната си ръка, като пръстите му масажираха грубата дървена дръжка. Силна, тежка дръжка, чудовищно острие. Дълго може би 2 метра. Мощен секач. Усещаше миризмата на стоманеното острие, миризмата на засъхналата кал и миризмата на влажната земя наоколо. Стигна до вратата. Махарет седеше на тъмно кафя в ратанов стол с лице в ръцете. Тялото й беше облечено в дълга роба от тъмнорозов памук. Дълги ръкави покриваха ръцете й, а от пръстите й, бели като лицето й, капеше нежната кръв на сълзите й. Дългите и медни коси бяха хвърлени зад гърба и закриваха прегърбения и гръб. Беше боса. Тя плачеше тихо. Хайман, каза тя тихо с мъчителен глас. И бавно седна, като се обърна уморено с лице към него. С да го видя на вратата. Тя не знаеше кой е той. Не можеше да избере името му изведнъж от всичките години, от всичките много години. Убий я, каза гласът. Отърви се от нея сега. Бенедикт, каза той силно, отчетливо, със сигурност, достатъчно силно, за да го чуе спътникът му и веднага чу момчето, което идваше през градината. Какво искаш от мен? Попита жената с лице към него. Крафта направи две тънки маски по бузите и като нарисуваните сълзи на френски клон с порцеланово лице. Очите й бяха обградени в червено, а веждите й блестяха в златисто. А, значите е довел тук, нали? Каза тя. Тя се изправи на крака с едно бързо движение, а столът се отметна назад и се преобърна зад нея. Между тях имаше около 5 метра. Зад него стоеше Бенедикт и чакаше. Той чуваше дъха на Бенедикт. Не говори с нея, извика гласът в главата му. Не вярвай на това, което ти казва. Какво право имаш да си тук? попита тя. Сега вече говореше на древния език. Той запази лицето си като маска. Не даде най-малък знак, че я разбира. Лицето й се промени, чертите й се сплетоха, устата й се изкриви и той усети как взривът го удари с пълна сила. Върна го обратно към нея. Тя се спъна и падна върху стола отново го удари с пълна сила, за да го отблъсне назад и надалеч. Бенедикт, извика той. И този път изпрати огнения дар към нея с цялата си сила, като при това се хвърли към нея с вдигнато мачете. Тя изкрещя. Крещеше като безпомощна селска жена по време на война, безсилно и бясно същество. Но докато се протягаше към гърдите си с двете си ръце, изпрати огнената дарба срещу него и той усети непоносимата топлина точно както тя я усещаше усети как тялото му гори от неописуема болка. Той отричаше болката. Отказа да бъде победен, отказа да замръзне в паника. Чу Бенедикт да крещи, докато се опитваше да я отблъсне, лявата ръка на Бенедикт беше на гърба му. Беше грозен боен вик и той чу същото да излиза от собствените му устни. Отново събра силата си и я насочи към сърцето й, като свали мъчетето с цялата си физическа сила, потапяйки острието дълбоко във врата й. От нея се надигна страшен рев. Кръвта от устата й се изстреля нагоре в ужасен фонтан. Хайман, израмжа тя, а кръвта се изсипа от устните й. Мекаре, изведнъж от нея се изтръгна цяла литания от имена, имената на всички, които познаваше и обичаше, и голямо задушаващо ридание. Умирам, убита съм. Главата й падаше назад, Врата й се извиваше отчаяно, ръцете й се протягаха, за да поддържат главата й. Кръвта се плискаше по памучната й роба, по ръцете й, плискаше се върху него. Той грабна мачетето с две ръце и отново го заби в шията и с цялата си сила. Като този път главата се откъсна, полетява въздуха и се приземи на влажния глинен пот на стаята. Безглавото и тяло се свлече на земята, ръцете му се протягаха отчаяно нагоре и докато падаше напред по гърди, ръцете се вкопчиха в земята, одрани като ногти. Главата лежеше загледана на една страна, а кръвта бавно се стичаше от нея. Кой знаеше какви молитви, какви молби, какви отчаяни молби все още идваха от нея. Погледни го, тялото, изрева Бенедикт. Той удари си умруци по гърба на Рош. Тя пълзи към него. Рош се втурна напред. Ботушът му хвъркна в безглавия торс. Смаза го в калта и като прехвърли мачетето на лявата си ръка, сграбчи кървящата глава за медната коса. Очите й се преместиха и го фиксираха здраво, докато устата се разтвори и от треперещите устни се изтръгна тих шепот. Той пусна мачетето и отстъпвайки назад, избутвайки Бенедикт от пътя си, едва не препъвайки се в размахващото се тяло, той замахна с главата към стената отново и отново, но не успя да разбие черепа. Изведнъж изпусна веща, захвърли я в пръста и се озова на ръце и колене, а ботушът на Бенедикт се спусна точно пред него и той видя как мачетето се спуска светкавично надолу и се врязва в блестящата медна коса, прорязва я, врязва се в черепа, а кръвта бълбука малинова и блестяща. Главата беше пламнала. Бенедикт я взривяваше. Главата беше в пламъци. Той стоеше на колене като ням свидетел, безсилен, напълно безпомощен и гледаше как главата чернея и гори, как косата се издига в сипка в дим и искри. Да, дарът на огъня. Най-накрая той се съвзе. Изпрати го с пълна ярост. И главата се сви, черна като тази на пластмасова кукла върху горящо сметище, а очите блеснаха бели за една секунда, преди да почернеят, и главата беше като буца въглен без лице, без устни. Мъртва и съсипана, той се изкатери на крака. Тялото без глава лежеше неподвижно. Но Бенедикт вече взривяваше и него, взривяваше кръвта, която се стичаше от него. И цялата приведена фигура там пламна, памучната роба бе погълната. В паниката си Рош се обърна надясно и наляво. Той се препъна назад. Къде беше другата? Нищо не се размърда. От към заграждението на градината не долиташе никакъв звук. Огънят пръщеше, чупеше се и пушеше, а Бенедикт затаяваше дъх в тревожни музикални ридания. Ръката му беше на рамото на Рош. Рош се взираше в потъмнялата маса, която беше нейната глава, главата на вещицата, дошла в Египет преди много време с духа на Амел, който беше отишъл в майката, главата на вещицата, която беше издържала 6000 години. Без никога да слезе в земята да спи, тази велика вещица и кръвопиец, която никога не беше воювала с никого, освен с кралицата, която беше откъснала очите и от нея и я беше осъдила на смърт. Сега тя си беше отишла. И той, Рош, беше направил това. Той и Бенедикт, по негово внушение. изпитваше такава огромна скръп, че си мислеше, че ще умре от тежеста й. Усещаше я като самия си дъх, който се събираше в гърдите му, в гърлото му, заплашвайки да го задуши. Прокара пръсти назад през косата си, разкъсвайки косата си, дърпайки я изведнъж на два кичура, дърпайки я, докато не го заболя, а болката се вряза в мозъка му. Запъти се към вратата. Там, само на десетина метра от него, стоеше другата, непроменена. Самотна облечена фигура в нощта, която се оглеждаше с унесен поглед, блестящо унесен поглед към листата, към дърветата, към съществата, движещи се във високите клони към луната, далеч над комплекса. Сега трябва да го направиш. Израмжа гласът, направи и това, което направи на сестра й, и вземи мозъка от нея в себе си. Направи го. Гласът крещеше. Бенедикт стоеше до него и се вкопчваше в него. Рош видя окървавеното мъчете в дясната ръка на Бенедикт. Но той не посегна към нея. Тагата беше заплетена в него, усукана, като въже, опънато здраво около сърцето му. Той не можеше да говори. Не можеше да мисли. Направих нещо лошо. Направих неописуема грешка. Казвам ти, направи го сега. Каза гласът с тон на съвършено отчаяние. Приеми ме в тялото си. Ти знаеш как да го направиш. Знаеш как беше направено сакаша. Направи го сега. Направи го както го направи с онази. Направи го. Трябва да бъда освободен от този затвор. Ти луд ли си? Направи го. Не, каза Рош. Сега ме предаваш. Смееш ли? Направи каквото ти казвам. Не мога да се справя сам, каза Рош. За пръв път осъзна, че трепери силно по цялото си тяло, а по лицето и ръцете му бе избила кървава пот. Усещаше как сърцето му се блъска в гърлото. Гласът се бе превърнал в проклятие, бълнуване, крясък. Нямата жена стоеше там непроменена. После далечният вик на птица сякаш я е събуди и тя наведе глава малко наляво към рож, сякаш гледаше нагоре за тази птица. Онази птица извън телената мрежа на градината. Бавно се обърна и бавно се отдалечи от Рош през нежната тълпа от папрат и палми, а краката издаваха мек, небърз звук в почвата. От нея се чуваше някакво бръмчене. Тя продължи да се отдалечава от него. Гласът плачеше. Гласът плачеше. Казвам ти, че не мога да се справя без помощ, каза Рош. Имам нужда от помощ. Помощта на онзи лекар вампир, ако трябва да го направя, нали разбираш? Какво ще стане, ако започна да умирам, когато тя го направи? Какво ще стане, ако не мога да направя това, което Мекаре направи, когато убия каша? Не мога да го направя. Гласът хлипаше и плачеше. Заплака като съкрушено и победено същество. Ти си страхливец, прошепна гласът. Ти си жалък страхливец. Рош си проправи път до един стол. Седна, наведе се напред, а окървавените му ръце притискаха гърдите му. И аз съм извършил неописуемо зло. Как мога да живея сега, след това, което направих? Какво да правим, Попита Бенедикт, трескаво. Роше два го чу. Зло, без съмнение. Зло от гледна точка на всичко, което някога съм смятал за правилно, справедливо или добро. Рош, помоли Бенедикт. Рош вдигна поглед към него, като се опитваше да се съсредоточи, да мисли. Не знам, каза Рош, Хайман идва, каза гласът нещастно. Ще му позволиш ли да те убие без бой? Мина час, преди Хайман да се появи. Бяха погребали останките на Махарет. Зачакаха двамата от двете страни на вратата и двамата вече въоръжени с мачететата от градината. Хайман се върна уморен и апатичен, надупчен от вятъра и тъжен и влезе в стаята като работник, който е толкова уморен от работата си, че дори не може да потърси стол, за да си почине. Дълго време той стоеше там и дишеше бавно и равномерно с ръце от страни. После видя тъмните мазни петна от кръв по целия кален пот. Видя саждите пепелта. Видя разкалената земя, където тя беше погребана набързо. Погледна нагоре, после се завъртя, но нямаше никакъв шанс. С двете мъчетета те посякоха мощния му врат от двете страни, като почти мигновено го обезглавиха. От него не излязоха никакви думи, а когато главата му падна, черните му очи бяха широко отворени от изумлени. Рош вдигна главата и отпи от шията. Държеше я с две ръце, докато пиеше, и макар че зрението му се замъгляваше, а сърцето му биеше в очите и в ушите, виждаше как безглавото тяло умира, докато извличаше кръвта от мозъка. Тази мощна, гъста кръв, тази вискозна вкусна древна кръв. Никога не би могъл да изпие и капка от Махарет. Никога. Само мисълта за това го отвръщаваше. И наистина, той не мислеше за това. Но сега си мислеше само: това е войн, какъвто и аз бях. Това е водачът на първия род, който се сражаваше с кралицата на кръвта. И сега Той е в ръцете ми, Хайман, победеният водач. И Рош пиеше и пиеше кръвта, а образите се изливаха в Него. Порталът между първия род и кралицата на кръвта се отваряше. Образи на това същество, когато е било младо, жизнено и човешко. Не, Рош пусна главата. Той не искаше тези образи. Не искаше да познава Хайман. Не искаше тези образи да са в мозъка му. Той изгори тялото и главата. В градината отвън имало фонтан, градски фонтан. Когато всичко приключило и тялото било погребано, той отишъл там, измил си ръцете и лицето, изплакнал си устата и изплюл водата на земята. Същото направи и Бенедикт. И какво ще правиш сега? попита гласът. Това нещо, в което съм погребан, скоро ще потърси убежище от Слънцето, защото това е абсолютно всичко, което знае, съвкупност от цялата му проницателност и всичките му хилядолетия. Гласът се засмя. Той се смееше и се смееше като смъртен на ръба на лудостта. Смееше се с висок и искрен смях. Сякаш просто не можеше да се сдържи. Джунглата около тях се пробуждаше. Беше дошъл утринният въздух, онзи въздух, който всички кръвопийци познават, когато наближава часът на зората, когато пеят утринните птици, когато слънцето наближава хоризонта. Макаре се придвижи бавно като голямо влечу го през градината и влезе в стаята, премина през скалния пот, и през вратата към вътрешната камера. Рош нямаше да остане на това място. Не, искаше да си тръгне още сега. Не му се искаше да остане в тази стая. И така, тази вечер ще потърсим подслон в хотела, каза Рош. А след това ще помислим какво да правим, как да накараме Фаред да ни помогне. Е, мога да ти помогна малко, мой плах подопечен, каза с горчивина гласът. Той най-накрая се беше изчерпал със смеха си. В гласа му прозвуча мъчителен тон, който Рош не беше чувал досега ще ти кажа точно как да привлечеш за съдействие фарет. Щях да ти кажа много преди това, ако знаех, че си такъв жалък страхливец, такъв тапанар, запомни тези имена. Роуз и Виктор. Само заради Роуз фарет може да не изпълни заповедта ти. За Виктор той ще направи всичко, както и елитът на племето, целият благословен елит на племето, който сега се събира под покрива на тази къща в Нью-Йорк, наречена Тринити Гейт. Той отново започна да се смее, диво, неудържимо. Смях, изпълнен с повече болка от всеки друг, който Рош някога си беше представил. И Лестат също ще изпълни заповедта ти, сигурен съм в това. О, да, страхливец! Можеш да ги накараш да си сътрудничат за любовта на Виктор. Той продължи да се смее. Този Виктор е син на Лестат, син на тялото и кръвта му, син на гените му, на човешкото му потомство. Ако се здобиеш с този син, ще бъдеш победител, както и аз. Вземи това момче в ръцете си, в твоята власт, чуваш ли ме? И ние ще триумфираме заедно. И щом веднъж съм в теб, няма да посмеят да те разгневят. Ти и аз ще ги управляваме заедно. Част трето римско. Рагнарок. В. Столицата на. Света. Роуз. В кулите без върхове в Митаун. Той беше неустоим. Роуз го слушаше от часове. Можеше да слуша вечно слабия му звучен глас. Виктор също слушаше, стоейки тихо до отворената врата на кухнята. Виктор в своите дънки и бяла полу-риза с онази любяща усмивка, която играеше на устните му, и разсейваше със самото си присъствие. Искаше и се отново да бъде в прегръдките му, сама скоро в спалнята в дъното на коридора. Но точно сега тя слушаше Луи. Луи избягваше ярките електрически лампи, душата на 19 век. Призна си той, предпочиташе тези старомодни свещи и особено тук, в този висок стъклен апартамент, където яркостта на Митаун около тях осигуряваше цялото нощно осветление, от което можеха да имат нужда. Всъщност небето никога не беше черно над голямата остра блестяща сребърна точка на сградата Крайслер в стил арт, деко и безбройните кули, които я заобикаляха. В този безопасен улей от безброй светещи прозорци, които сякаш ги държаха тук по сигурно в пространството, отколкото стоманените греди на този небостъргач, чието асансьори ги бяха докарали до това килимено убежище на 63-ти етаж. Охрана в съседния апартамент. Охранители в мраморното фойе долу. Охранители по тесните тротуари на 57-ма улица. Охрана в горния и долния апартамент. И торн тук, червенокосият кръвопиец, викинският кръвопиец, в сиво вълнено палто, застанал като страж до входа на коридора, с кръстени ръце, загледан в нощта. Ако чуваше какво си говорят, не даваше никакъв знак за това. Беше неподвижен, откакто пристигна. Те седяха един срещу друг, Луи и Роуз, на малка кръгла стъклена маса с модерни черни емайлирани столове кралица Ана. Той носеше дълъг половер от черна вълна, който се къдраше на врата. Косата му беше черна като половера, но беше лъскава, а очите му блестяха като изумрудения пръстен, който носеше на ръката си. Лицето му беше толкова светло, че я накара да си спомни за нещо, което да. Х. Лоранс беше написал един ред от синове и любовници за това, че лицето на мъжа в младостта му е било цветът на тялото му. За първи път Роуз усети, че сега знае какво е имал предвид Лоранс. Луи говореше с търпеливия си нежен глас. Мислиш, че знаеш, но не можеш да знаеш. Кой не би бил заслепен от предложението за вечен живот? Той беше там от часове. Търпеливо отговаряше на въпросите на Роуз обясняваше нещата от своята гледна точка. Ние не разполагаме с вечен живот, който да е твърдо в обсега на ръцете ни. Трябва да работим за него, за да останем безсмъртни. Навсякъде около нас виждаме как други кръвопийци загиват, защото нямат духовната издръжливост за това, защото никога не преодоляват първите няколко години на сътресение и откровение или защото са убити от други и стръгнати направо от живота от насилието. Ние сме безсмъртни само в смисъл, че не остаряваме, че болестите не могат да ни повалят, в смисъл, че имаме потенциала да живеем вечно, но повечето от нас живеят наистина много кратко. Тя кимна. Това, което се опитваш да ми кажеш, е, че това е напълно окончателно решение, каза тя. Но не знам дали можеш да разбереш колко тотална е станала обсесията ми от него. Той въздъхна. Имаше тъга в него дори в най-светлите му моменти, когато говореше за лестат, за бойността на Лестат и за отказа му да приеме поражението. Тогава се беше усмихнал и тази усмивка беше рядък слънчев лъч, но очарованието му очевидно беше обвито в меланхолия и непоклатима мрачност. Виктор излезе напред и за пръв път от един час зае стола между тях. Слаб аромат на оназия Клади Джио, която сега беше по възглавницата и чершафите й, и по всичките й сънища. Това, което Луи иска да каже, каза той на Роуз, е, че щом преминем тази бариера, ще узнаем неща, които никога няма да можем да променим или забравим. Разбира се, ние сме обсебени сега. Искаме го. Как можем да не го искаме? От наша гледна точка това не подлежи на обсъждане. Но той се опитва да ни предупреди. Щом преминем, ще бъдем обсебени от нещо съвсем различно и това обсебващо съзнание. Че вече не сме живи, не сме хора. Никога няма да може да бъде отменено. Това никога няма да изчезне. Следваш ли ме? това, от което сме обсебени сега, може да изчезне. Разбирам, каза Роуз. Повярвай ми, разбирам. Луи поклати глава. Той вдигна рамене и след това бавно се отпусна отново, полагайки безучастно дясната си ръка върху масата. Гледаше към масата, но беше потънал в мислите си. Когато Лестат дойде, това ще бъде негово решение, разбира се. Не съм сигурен защо това трябва да е така, каза Виктор. Изобщо не съм сигурен, защо да не мога да взема решението с съгласието на Фарет или Сет. Фарет ме доведе на този свят. Наистина. Не Лестат. Но никой няма да вземе решението, освен Чичо каза Роуз. Това е достатъчно ясно. Никой не желая да го вземе. И честно казано, ами тази вечер имахме възможност да си кажем думата за това и аз съм благодарна. Имахме възможност да кажем на глас какво искаме. Виктор погледна Луи. Ти казваш да изчакаме. Казваш, не бързай. Но какво ще стане, ако умрем, докато чакаме? Какво ще стане тогава? Какво ще си помислиш? Ще съжаляваш ли, че сме чакали? Вече не знам какъв е смисълът на чакането. Умираш, за да се превърнеш в това, каза Луи. Не можеш да го проумееш. Умираш. Не можеш да станеш това, което сме ние, ако не умреш. Предполагам, че накрая казвам това. Мислиш, че вземаш това, което светът нарича информирано решение. Но не е така. Не можеш да го направиш. Не можеш да знаеш какво е това да си едновременно жив и мъртъв. Виктор не отговори. Дори не изглеждаше прекалено загрижен. Беше толкова развълнуван, че са тук, толкова развълнуван, че са стигнали до тук. Беше изпълнен с очакване. Роуз погледна настрани и после отново се върна към замисленото лице на Луи, към тъмно зелените му очи и към оформянето на устата му. Красив мъж, може би на 24 години, когато го бяха довели в кръвта. И какъв язвителен портрет беше направил на света на чичолестан на своя създател на Лестат. Но сега това нямаше значение, нали? Не, изобщо не. Тя си помисли за другите, които бе зърнала с нощи, влизайки в балната зала на покрива на огромната къща, наречена Тринити Гейт. Беше свикнала с предсмъртното сияние на фарет, дори на могъщия сет, който винаги стоеше далеч от ярките електрически лампи, когато идваше при нея, който говореше оценките стих по таен глас, сякаш се страхуваше от силата му, от вибрацията му. Но нищо не я беше подготвило за това, че щеше да ги види всичките в тази огромна бална зала в горната част на дългото мраморно стълбище. Фарет се беше притеснил, че я водят там. Тя го знаеше. Усещаше го. Сет беше този, който беше взел решението за нея и за Виктор Сет беше този, който беше казал. Защо да ги държиш затворени? Доколкото Роуз можеше да види, Сет беше взел решение. По златените маси, и столове бяха разпръснати по периферията от двете страни на дансинга, срещу стените от френски врати, облицовани с огледално стъкло. На всеки няколко метра бяха разположени с вкус зелени палми и сини, розови и червени цветя в бронзови секси, а в края стоеше роялът и групата музиканти и певци, всички кръвопийци, които я бяха омагиосали с физическата си красота, както и с звуците, които издаваха цигулари, арфисти, певци, създаващи своеобразна симфония, която изпълваше огромното помещение с тъклен таван. Под трите кристални полилея в сънливия мрак навсякъде се виждаха ярки неестествени лица. Имената я подминаваха в равномерен и стръпващ поток, докато я представяха Пандора, Арджун, Грегори, Зенобия, Дейвис, Авикус, Еверарт. Тя не можеше да си спомни всички, не можеше да си спомни всички забележителни лица особеностите, които я бяха завладели, докато я водеха от маса на маса по тъмния полиран пот а после поразителните неземни музиканти, високият, плешив и усмихнат ноткер, който и се поклони, и неговите цигулари от планините, и младите момчета и жени, които бяха пели с такива блестящи и пулсиращи сопранови гласове, а после Антуан, Антуан, който приличаше на имитация на паганини с цигулката си, и Сибел, Сибел, в дълъг черен шифон, шията и положително обсипана с диаманти, която се надигна от пианистката пейка, за да я хване за ръка. От страниците, които беше прочела, от измислиците, които бяха проникнали в сънищата й, те бяха оживели около нея, заедно с множество непознати, и тя се бе озовала в отчаяно желание да запечата всеки миг в треперещото си сърце. Виктор беше много по-подготвен за това. Човешко дете, израснало сред кръвопийци, което лесно стискаше ръце, кимаше и отговаряше на въпроси макар че остана до беше избрал дългата бяла копринена рокля за нея от гардероба и, и беше облякал черно кадифено сако с варена риза за случая, като отново и отново се взираше в нея, сякаш се гордееше, че държи ръката и на ръката си. Беше сигурна, че всички кръвопийци крият любопитството и изумлението си, че ги виждат, което беше толкова смешно, защото тя беше много шокирана, че ги вижда всичките. Мариус я беше прегърнал, единственият, който го направи и беше прошепнал поезия. О, тя очи факлите да горят ярко, сякаш виси на бузата на нощта, като богат скъпоценен камък. Той беше целунал и Виктор. Такъв подарък си за баща си, беше казал той. И Виктор се усмихна. Беше разбрала, че Виктор е на ръба на сълзите, че Лестат още не е дошъл, но Лестат беше на път. Това вече беше сигурно. Беше тръгнал на юг по поръчение на Амазонката, което не търпеше отлагане но той щеше да дойде, със сигурност щеше да дойде. В това ги уверяваше самият Сет. Твърдеше, че го е чул от неподправен източник, собствената майка на Лестат. И Роуз беше на ръба да се срине при тази новина. Но всичко това бе направило напрежението не само поносимо, но и поглъщащо. Със сигурност Сет нямаше да й разкрие цялата дълбочина на техния свят. Ако Чичо Лестан, ако Лестат нямаше да даде и на двамата тъмния дар, тъмния дар, тя обичаше да шепне тези думи. С нощи бе настъпил момент, в който сякаш цялата компания бе на дансинга, а някой от кръвопийците пееха тихо с музикантите и цялата бална зала бе обвита в облак от златна светлина. Тя беше танцувала с Виктор, а той се беше навел и я беше целунал по устните. «Обичам те, Роуз», беше казал той. И в този миг тя се бе вкопчила дълбоко в душата си и се бе запитала дали биха могли да се отвърнат от това, Наистина да се отвърнат от него и да отидат на някое друго място, на някое безопасно място, където естествената им любов един към друг би била достатъчна, за да затъмни спомените за това. Двамата с Виктор със сигурност бяха познали най-съблазнителната интимност, най-сладката привързаност, най-чистата любов, която някога си беше представяла. То бе заличило за нея цялата грозота и ужас от случилото се с Гарднер целия срам и съкрушителното разочарование. През деня, когато кръвопийците спяха и тайните им бяха изчезнали заедно с тях, тя бе притиснала Виктор до сърцето си и той бе притиснал нея. И това бе само по себе си чудо, само по себе си тайнство, само по себе си дар. Тя потръпна. Сега осъзна, че Луи я гледа, както и Виктор. Много е вероятно Луи да е чел мислите й. Дали беше видял тези нейни спомени с Виктор заедно? Тя се изчерви. Мисля, че те взел решението каза Луи, говорейки на самите и мисли. В противен случай, никога нямаше да те доведе в Тринити Гейт с нощи. Не, той само чака Лестат да го утвърди. Той е взел решението си. Роу се усмихна, но усети как в очите й напират сълзи. Той ще дойде тази вечер, знам, че ще дойде, каза Луи. Фарет отдава голямо значение на човешкия живот, на човешкия опит, каза Виктор. Може би и баща ми го прави. Мисля, че Сет изобщо не се интересува много от човешкия опит. Роу знаеше, че Виктор е прав. Тя си спомняше твърде ясно първия път, когато бе зърнала сет. Беше в малките часове. И тя изпитваше болка. Навсякъде около нея имаше игли, ленти, монитори. Виктор нямаше да се върне до сутринта, а доктор Гилман не можеше да бъде открит. При нея беше дошъл сет, тъмнок мъж в същите бели престилки на болницата, който стоеше на разстояние от леглото й и говореше с тих глас. Беше и казал, че болката ще изчезне, ако го слуша. Просто да следва думите му и наистина, докато й говореше за болката, докато я молеше да я опише с цветове, да си я представи и да каже какво и къде я усеща. Болката се стопи. Тя се разплака, разказала му за Чичолестан и за това как той е искал тя да бъде щастлива и здрава млада жена и как тя го е разрушавала отново и отново. Може би никога не е била достатъчно добра, каза тя за цял живот. Сет се разсмя стих и студен смях. Той обясни с голям авторитет, че тя не е съсипала нищо, че животът е отговорен за живота, че болката е навсякъде, че тя е част от процеса на живота, както раждането и смъртта. Но радостта, радостта, която си познала, любовта, която си познала, това е важното, а ние, съзнателните, тези, които можем да скърбим, само ние можем да познаем радостта. Беше странна среща. И тя не го беше виждала повече, докато не се почувства много по-добре. И тогава беше сигурна, че той не е повече човек, отколкото Чичоле стане човек. И тогава вече знаеше, че Фарет не е човек, и доктор Гилман също не е човек. И че Виктор знае всичко това с много по-голямо разбиране, отколкото тя би могла да има. Беше се борила с това, разхождайки се по пода на стаята си в пустинната болница разпитвайки собствените си сетива, собственото си усещане за нормалност и сет се появи и каза «Не ни позволявай да те побъркаме». Той излезе от сенките и взе ръцете и в своите. «Аз съм точно това, което си мислиш и това, от което се страхуваш», беше и казал той. «Защо да не знаеш? Защо да не разбереш?» Ефектът от тези нощни разговори беше неизмерим и първия път, когато двамата с Виктор бяха интимни, тя му каза на ухото. Не се страхувай за мен. Аз знам какви са те. Знам всичко за тях. Разбирам. Благодаря на небето, беше отговорил Виктор. Бяха се сгушили един в друг по модата на лъжичката, и той беше целунал косата й. Защото вече не мога да лъжа за това. Мога да пазя тайни. Но не мога да лъжа. Сега тя го гледаше, гледаше начина, по който седеше в креслото, гледаше далечната стъклена стена и яркия градски пейзаж отвъд нея. И почувства такава любов към него, такава любов и доверие. Тя погледна Луи. Луи, който отново я гледаше, сякаш четеше мислите й. Ти беше повече от любезен, каза тя. Но ако ни изгонят от всичко това, ако в крайна сметка се случи това, не знам какво бъдеще може да има за нас. Тя погледна към Виктор. Изражението му не й казваше нищо, освен че я обича и че има търпение, каквото тя нямаше. Опита се да си го представи. Двамата заедно. Женени, с деца, собствените им розови буски, малки деца които се носят през света на вълшебното килимче на богатството, завещано им от същества от тайно и непознато царство. Тя не можеше да си го представи, не можеше, но със сигурност някак си никога нямаше да се стигне до там. Всичко това нямаше да остане в чудодейния спомен, който щеше да избледнява с всяка изминала година. Тя погледна Луи, а той подари една от онези редки светли усмивки. Изглеждаше топъл, човешки и едновременно с това твърде велик, за да бъде смъртен. Това наистина е подарък, нали? Попита Роуз. По изражението на лицето му падна сянка, но после той отново се усмихна и я хвана за ръка. Ако лестат може да го поправи, значи ще бъде поправено, каза той. И за двама ви. Но в момента се случват други неща, други неща, и никой няма да те въведе в нашия свят, докато тези предизвикателства не бъдат посрещнати. Знам, каза тя. Знам. Искаше и се да каже още, че е било толкова мило от страна на Луи да остане с тях, да ги изчака, когато очевидно трябва да е било трудно да напусне постоянно нарастващите тълпи при Тринити Гейт, но тя беше казвала това отново и отново. И знаеше, че благодарностите и към всеки, и към всички се превръщат в своеобразно бреме. И го остави там, където беше. Стана и отиде до голямата стъклена стена, за да погледне към града, за да остави очите си да се движат из тази бляскава дива гора, в която самият живот кипеше навсякъде около нея така сигурно, както и в далечните улици долу, а само на метри от нея сякаш имаше затъмнени прозорци, разкриващи опушени и призрачни офиси и претъпкани спални и всекидневни и покриви с блестящи сини плувни басейни, а някои с зелени градини, съвършени градини, като градини и грачки, с дървета и които и се струваше, че може да протегне, и да вземе с пръсти, и всичко това се простираше към голямата далечна сянка на Централ Парк. Искам винаги да помня тези нощи, помисли си тя. Искам да ги запазя за винаги в памета си. Искам да не губя нищо. Когато това стане, когато е решено и всичко свърши, ще напиша мемуари, които се стремят да уловят всичко завинаги. Когато се случва, то е твърде красиво, твърде смазващо и можеш да усетиш, че се губи с всеки дъх, който поемаш. Съвсем неочаквано над нея се появи дълбока тъмна маса, нещо като облак, който се образуваше и се спускаше точно пред очите й. За част от секундата той се сгъсти и се издигна пред нея, като на практика я заслепи, докато тя падаше назад от прозрачната стена. Чу се страхотен бум, огромен ужасяващ трев и трясък, тя усети, че пада, а около нея се изсипа дъжд от щупени блестящи стъкла. Главата й се удари в дървения пот. Чуваха се оглушителни шумове, трошаха се мебели, падаха картини и огледала, а през стаята преминаваше силен студен вятър. Вратите се затръшнаха. Счупиха се още стъкла. Тя се преобърна на страни, косата й беше разпиляна от вятъра, ръцете й се хванаха за нещо, нещо здраво, което да я крепи, когато видя коварните стъклени парчета навсякъде около себе си и започна да крещи. Видя как Торн полетя към една кафява фигура, облечена изцяло в черно, която стоеше пред преобърнатата и счупена маса. Но фигурата отблъсна Торн с такава сила, че той сякаш прелетя през цялата дължина на стаята. Луи лежеше проснат на пода в локва кръв. Виктор се втурна към Роуз. Кафявокосата фигура грабна Виктор с една ръка, въпреки че Виктор се бореше срещу него с всички сили. И когато Торн отново се втурна към фигурата, тя хвана с една ръка косата на Торн и отново го отблъсна. За миг това високо същество, което държеше Виктор без усилие в хватката на лявата си ръка, погледна към Роуз и се приближи към нея, но Луи се издигна зад него като голяма сянка и непознатият се отклони, завъртя се назад и удари Луи с десния си юмрук. Отново и отново Роуз изкрещя. Фигурата се надигна от пода, обвивайки двете си ръце около Виктор и тя излезе през голямата назъбена дупка в стъклената стена. Излезе навън и нагоре и изчезна в небето. И тя знаеше къде е отвел Виктор този кафевокос. Знаеше. Нагоре и нагоре, по-бързо от вятъра и към звездите. Мощен като Чичо Лестан, но удържим като Чичо който я беше спасил от онзи малък остров в Средиземно море преди толкова много време. Виктор беше изчезнал. Роуз не можеше да спре да крещи. Тя пропълзя на колене през чупеното стъкло. Торн лежеше в дясно лицето и главата му бяха покрити с кръв. Луи пропълзя към Роуз. Изведнъж Луи се изправи на крака. Той я вдигна на ръце и я изнесе от стаята от студения бръснещ вятър. Торн се клатушкаше точно зад него, удряше се в стените от двете страни като пиян, а кръвта се стичаше в очите му. Луи се втурна с нея по дългия коридор. Тя се вкопчи в него, плачейки, докато той я носеше в спалнята, която беше нейна на това място, и я сложи нежно, внимателно, сякаш щеше да се счупи на бялото легло. Торн се вкопчи в страните на вратата, сякаш можеше да падне. В коридора се чуваха гласове, тропане на крака, викове. Кажи на всички да се махат, каза Луи. Обади се в къщата. Отиваме там сега. Тя се опита да спре да плаче. Задушаваше се, не можеше да диша. Но кой беше, кой го взе, кой го направи? Изхлипа тя. Отново започна да крещи. Не знам, каза Луи. Луи я в бялата завивка на леглото, притисна я, люлееше я, целуваше я, докато тя не замлъкна. След това я изнесе от апартамента и я притисна до себе си в асансьора, докато слизаха в подземния гараж. Накрая, когато се качиха в колата, която се движеше бавно нагоре, по Медиса на Веню, а Торн седеше на предната седалка до шофьора, тя успя да спре да плаче, като се облегна на гърдите на Луи. Но защо взе Виктор? Защо къде го е завел? Тя не можеше да спре да пита, не можеше да спре. Чуваше как Торн говори с тих глас на Луи. Тя усети дясната ръка на Луи около челото си, обръщайки лицето и към него. А лявата му ръка леко докосваше кръста й. Той наведе глава и притисна ухото си към шията й. Кожата му беше копринена, точно както винаги беше била кожата на чичулестан. Студена, но като коприна. Роуз Лестат е дошъл. Той е в къщата. Чакате. Ти си в безопасност. Всичко с теб е наред. Тя спря да ридае, едва когато го видя. Той стоеше в преддверието с протегнати ръце, Чичо и Лестан, любимият ти Чичо ангел за нея, вечен, непроменен, вечно красив. Моята Роуз, прошепна той, моята скъпа Роуз. Взеха Виктор, Чичо Лестан, проплака тя. Някой го взе. Сълзите се стичаха по лицето й, докато тя го гледаше. Чичо Лестан, той си отиде. Знам, скъпа моя, и ние ще го върнем. А сега ела при мен, каза той и мощните му ръце я обгърнаха. Ти си моя дъщеря. Рошамандес. Дяволският гъмбит. Той беше в ярост. Но той бе в ярост, откакто бе повалил махарет, откакто се бе свлякал с мачетето в ръце, изправен пред онова, което бе направил, и пред ужасяващото съзнание, че не може да го върне назад. А сега, когато държеше Виктор в ръцете си, към което гласът така яростно го подтикваше, той повече от всякога кипеше от ярост. Срещу гласа, срещу себе си, срещу широкия свят в който бе оцелявал толкова дълго и в който сега се бе оказал в капан и не бе сигурен в нищо, освен, че не бе искал това. Лично той никога не беше искал това. Той стоеше на широката дървена палуба на тази къща в Монтолк на брега на Лонг Айланд. Гледаше към студения стъклен Атлантик. Какво по дяволите щеше да прави сега? Как би могъл да постигне това, което гласът настояваше, че трябва да постигне? Веднага след това по ефира се разнесе веста, че Виктор е бил отвлечен. Бенжи Махмуд беше хитър и блестящ. Древен безсмъртен е извършил подло деяние. Да, гнусният малък вампир Едуард Р. Мърл беше използвал този термин, като е отвлякал човек, ценен от всички старейшини на племето. И беше призовал децата на нощта по целия свят да се вслушат в злокобното сърце и ум на този древен човек, да открият злите му замисли и да се обадят на номера на Тринити Гейт в Нью Йорк, веднага щом чудовището и безпомощната му жертва бъдат открити. Бенедикт седеше в просторната безплодна твърде модерна дневна на тази прославена селска колиба на това скъпо крайбрежие, само на часове път с кола от Нью Йорк и се взираше в екрана на лаптопа, докато слушаше докладите на Бенджи. Лестат Дюлионкур пристигна. Сега сред нас има безброй древни. Но отново ви предупреждавам, деца на нощта, прикривайте се там, където сте. Не се опитвайте да дойдете тук. Оставете старейшините да се срещнат. Дайте на старейшините шанс да спрат разрушението. И търсете, търсете този зъл разбойник сред нас, който е отвлякал един от нашите. Търсете, но внимавайте. Древният може да прикрие мислите си, но не може да скрие мощното биене на сърцето си, нито пък може напълно да скрие тихия бръмчащ звук, излизащ от самата му личност. Обадете ни се с всички доглади и моля, умолявам останалите да не се обаждат по телефонните линии докато не бъде намерена жертвата на отвличане или докато не получите допълнителни доклади от мен. Бенедикт изключи звука, той стана от ниско разположения синтетичен диван, който смътно миришеше на бензинови химикали. Но това е само това, каза Бенедикт. Тук няма млади кръвопийци, няма всички те отдавна са прогонени от нюйоркските ловни полета. Сканирахме целият този район. Тук няма никой освен нас. А дори и да ни открият, какво значение има това, стига да стоя до него, когато изложиш доводите си пред фарет. На Рошамандес отново му се стори, както и в джунглите на Амазонка, че откакто бе започнала тази гадна работа, Бенедикт бе проявил невероятна дарба за битки и интриги. Кой би очаквал, че кроткият и истински любящ Бенедикт ще забие мачетето си в черепа на Махарет в момента, в който Рош бе замръзнал от паника? Кой можеше да очаква, че ще отнесе с такава лекота буйния? но безпомощен млад Виктор в спалнята на горния етаж и ще го заключи здраво в голямата баня без прозорци, отбелязвайки така хладнокръвно. Най-доброто място за смъртен, очевидно, с цялата тази водопроводна инсталация. Кой би очаквал, че Бенедикт ще е толкова сръчен с веригите и катинарите от железарския магазин, че да обезопаси този затвор в банята с толкова прости и умни жестове, като натрупа на близо запас от дърва и пирони и чук, ако се наложи да вземе допълнителни мерки за сигурност и кой, ако не Бенедикт, би оборудвал предварително банята с всички възможни удобства – ароматни свещи, туалетни принадлежности, дори популярни списания, микровълнова фурна за приготвяне на купищата консерви, които беше купил, и купища пластмасови вилици, ножове и лъжици, както и хартиени купички и чинии. В банята имаше дори малък хладилник, пълен с газирани напитки и бутилка най-добра руска водка и няколко нови меки одеяла за момчето и възглавница, за да може да спи удобно на плочките, когато изтощението го налегне. Не искаме да се паникьосва, беше казал Бенедикт. Искаме да остане спокоен и да сътрудничи, за да може това нещо да бъде завършено. През деня дъските и пироните щяха да направят бягството му невъзможно, а за сега, когато изпаднеше в паника, можеше да натисне интеркума, за да говори с похитителите си. Това все още не беше направил. Може би просто беше прекалено ядосан, за да произнесе смислени думи. Това не би било изненадващо. Едно нещо беше сигурно. Някой много могъщ човек беше научил този човек как да блокира напълно съзнанието си от всякаква телепатична намеса. Той беше толкова опитен в това, колкото и всеки учен член на Таламаска. А доколкото Рош знаеше, нито един смъртен или безсмъртен не можеше да отвори телепатична линия към другите, без да се отвори за проникване. Така че това означаваше, че момчето не се опитваше трескаво да изпраща съобщения на другите. А може би не знаеше как. Вампирите, които са го отгледали, може би са го научили на много неща, но не и как да бъде човек-медиум. Рошамандес така или иначе не вярваше много в човешката телепатия. Но трябваше да спре да мисли за това. Трябваше да престане да мисли за всички различни начини, по които този грандиозен гамбит може да се провали, и силно му хрумна, че трябва да се обади на Тринити Гейт сега. Да върне момчето и да се хвърли на милостта на събралите се кръвопийци. Ти луд ли си? каза му гласът. Нима просто си се побъркал? Направи това и те ще те унищожат. Какво за Бога би ги накарало да проявят и най-малката милост? От кога кръвопийците имат чест? Е, по-добре да имат, иначе този план просто няма да проработи, каза Рош. Бенедикт знаеше, че Рош говори на глас с гласа, но той остана внимателен, отчаян да разбере какво се случва. За моя чест ще ти кажа толкова, каза Рош на глас в полза на Бенедикт, както и на гласа. Първото нещо, което ще направя, когато имам властта, е да унищожа този малък бедуин. Ще взема това шумно, нахално малко чудовище в ръцете си и ще изтискам живота, кръвта и мозъка му. Ще го изсуша и ще разкъсам останките му на парчета. И ще го направя в присъствието на благословената му Сибел, на благословения му Арманд и на благословения му Създател Мариус. И как точно? Попита Бенедикт нежно. Ще завземеш и запазиш властта. Безсмислено е да се занимаваме с този въпрос, каза гласът. Обясних се на твоя звездоброещ, а къл отново и отново. Когато ме имаш в себе си, никой не може да ти навреди. Ще бъдеш толкова недосегаем, колкото сега е мекаре. Мекаре! Дали без Бенедикт Рош изобщо щеше да се осмели да се опита да я премести? Отново Бенедикт бе поел инициативата. В нощта след убийството на Махарет, когато Рош се обади на своите смъртни агенти, за да уреди местожителство в Северна Америка, Бенедикт беше отишъл в джунглата, за да намери на Мекаре нежна млада женска жертва от едно от голите племена. Бенедикт бе сложил тази оплашена и напълно податлива жена в ръцете на Мекаре, като през цялото време шепнеше тихо на Мекаре, че трябва да пие, че има нужда от сили, че им предстои пътуване. И седеше там и търпеливо чакаше, докато мълчаливото чудовище бавно се събуди от миризмата на кръв, бавно вдигна лявата си ръка, сякаш беше непоносима тежест и я сложи на гърдите на приведената жертва. Със светкавична бързина бе затворила зъбите си върху шията на сладкото момиченце и пиеше бавно, докато сърцето не бе спряло и не можеше да изпомпва повече кръв в нея. Дори и след това тя пиеше, като мощното и сърце изтегляше кръвта, докато жертвата не пребледнееше и не изсъхнеше. След това седеше с празни очи, както винаги, а розовият и език облизваше бавно и ефикасно хубавите й устни. В нея нямаше и най-малката изкрица разум. И тък му Бенедикт предложи да я увият, да намерят най-хубавите покривала или дрехи, които могат и да я увият като мумия в тези дрехи, а след това ще могат да я отнесат на север безопасно, за да постигнат целта си. «Спомни си, че Мариус уви краля и кралицата», каза той, преди да ги пренесе от Египет. Да, ами ако Мариус беше казал истината в тази стара история. Беше се получило. Нейната фина зелена роба от преплетена коприна и памук с украса от злато и скъпоценни камъни беше безупречна. Нямаше нужда да я сменя. Само я ови нежно в чисто изпраните чершафи и одеяла. Бавно, бавно, като я връзваше нежно и през цялото време шепнеше. Изглежда, че тя бе приветствала мекия копринен шал, с който бе завързала очите си. Или пък и беше все едно. Вече не й пукаше за нищо. Вече не й пукаше. Вече не усещаше, че нещо около нея не е наред. О, да се превърнем в такива чудовища, това беше немислимо. Това накара Рош да потръпне. Само веднъж беше имало лош момент, тревожен момент. Бенедикт, след като бе завързал здраво главата й в коприна, се бе отдръпнал внезапно, почти препънат в бързината си, да се отдалечи от нея. Той стоеше и я гледаше. Какво е това? Рош бе поискал. Паниката беше заразителна. Кажи ми, видях нещо, прошепна Бенедикт. Видях нещо, което мисля, че тя вижда. Въобразяваш си, каза Рош. Тя не вижда нищо. Продължава и свърши. Какво е било това, онова нещо, което Бенедикт е видял? Рош не искаше да знае, не смееше да иска да знае. Но не можеше да спре да се чуди. Когато я завързаха здраво като мъртвец в Саван, стана възможно да напусне това ужасно място, това ужасно място, което беше огнище и светилище на Махарет. Нарош му беше дошло до гуша да разглежда складовете, да разглежда книги, пергаменти и древни сувенири, достатъчно, бюрата, компютрите, всичко това. Беше опетнено от смъртта. Може би щеше да вземе скъпоценностите и златото, но тези неща не му трябваха, а и не можеше да понесе да ги докосне. Беше някакво коштунство да крадеш личните съкровища на мъртвите. Не успяваше да си го обясни. Когато стигнаха до края на градинската ограда, той се обърна назад и извади щифта на гранатата, която беше взел със себе си и я хвърли в осветената врата. Експлозията беше незабавна. Пламъците обхванаха сградите. След това пренесоха безмълвното бреме на тези брегове на планираното място, получено чрез смъртните адвокати с най-малко забавяне и я положиха да почива в хладно и тъмно мазе с малки прозорци, които скоро бяха зазидани от вечно находчивия Бенедикт. Единствено ударите на сърцето на това вързано тяло свидетелстваха за живот. Бенедикт стоеше до него на парапета на палубата. Вятърът от към Атлантически океан беше вкусно студен, не толкова свиреп като ветровете в северните морета, но ободряващ, чист и добър. Добре, разбирам, че ще бъдеш недосегаем, но как ще можеш да запазиш властта си над тях, достатъчна, да речем, да убиеш Бенджи Махмуд пред очите им, а какво ще направят те по въпроса? Попита Рош и да предположим, че ги заплаша, че ще легне на слънцето на разсъмване, както между другото се случва по мой обичай и не мога да бъда повече, освен ако аз и те не искаме по-младите да бъдат погълнати от огъня, когато моето тяло, тялото на източника, претърпи тази обида. Ще умра ли, попита Бенедикт, ако го направиш. Имам предвид, след като получиш свещеното ядро. Да, но никога не бих го направил, прошепна Рош. Не виждаш ли? Тогава каква е ползата от заплахата? Ако знаят, че ме обичаш. Но те не знаят, каза гласът. Това е проблемът. Те не знаят. Те не знаят почти нищо за теб. Гласът отново се разпали. А ти можеш да подсилиш приятеля си с кръвта си, да го подсилиш до там, че да страда от такова изгаряне, но не фатално. Защо не си му дал повече от кръвта си през вековете? И тогава, разбира се, твоята кръв ще бъде кръвта на източника и най-силната, която съществува. И ти ще усетиш как двигателите на властта мелят в теб с нова ефективност и ярост. Остави това в моите ръце, каза Рош на Бенедикт. И не, може би, изобщо няма да умреш, ако изпълня заплахата си. Да изгориш, но да не умреш. И аз ще ти дам кръвта си. Чувстваше се като глупак, който изведнъж се подчинява на заповедите на гласа. Но ти никога не би могъл да направиш друг кръвопиец, каза Бенедикт. Защото ако го направиш, няма да можеш да изпълниш заплахата. Престани да говориш каза Рош. Сега нямам друг избор, освен да го изпълня до край. Трябва да накарам фарет да вложи в мен свещеното ядро. Няма значение всичко останало. Просто запомни инструкциите, които ти дадох. Бъди готов във всеки един момент за моето обаждане. Готов съм, каза Бенедикт. И не дей каквото и да правиш, не ми се обаждай. Дръж телефона в готовност. И когато се обадя, и те инструктирам да започнеш да измъчваш момчето. Тоест, ако се наложи да го направя тогава трябва да го направиш и те трябва да могат да чуят писъците му през телефона. Много добре, каза Бенедикт с отвращение. Но нали разбираш, че никога до сега не съм измъчвал човешко същество. О, хайде, няма да е толкова трудно. Погледни какво вече си направил. Приел си това, знаеш, че е така. Ще измислиш начин да го накараш да крещи. Виж, това е просто. Счупи му пръстите, един по един. Има десет от тях. Бенедикт въздъхна. Те няма да ми навредят, докато момчето е в ръцете ни, не виждаш ли? А когато се върна тук с фарет, ще се справим с богинята в мазето, разбираш ли? Добре, каза Бенедикт със същия тон на горчиво примирение. И тогава аз ще бъда единственият. А ти ще бъдеш моят любим, както винаги си бил. Много добре. Наистина, с цялата си душа, той съжаляваше, че не е убил Махарет и Хайман. С цялото си сърце искаше да има някакво спасение от това. Кръвна вина така се наричаше това, което изпитваше сега. Преди хиляди години като момче на остров Крит, той бе разбрал какво е кръвна вина, когато убиеш свой човек, а Махарет и Хайман не бяха врагове. О, буклукчийска поезия, буклукчийска философия. Запя гласът. Тя щеше да се гмурне с сестра си във вулкана. Казах ти. Ти направи това, което трябваше да направиш, както модерните хора се изразяват толкова просто. Забрави начините на древните култури ти си кръвопиец с огромна физическа и духовна сила. Ще ти кажа какво е грях и какво е вина. А сега отиди при тях и предяви искането си, а тук остави беглеца си да отреже главата на онова момче горе, ако не ти се подчинят, когато разберат. Те знаят, каза гласът. Увеличи звука на компютъра си, Бенджамин Махмуд им казва всичко. И това беше вярно. Той седна на дивана до лаптопа със светещия му екран. Уебсайтът на Бенджи Махмуд сега показваше от всички неща самото подобие на Бенджи, но не на снимка, а на видео. Той беше с черната си Федора и острите си проницателни черни очи, а кръглото му лице беше оживено от разказаната от него история. Лестат е с нас. Лестат е бил в джунглите на Амазонка, за да търси божествените близначки, пазителите на свещеното ядро, и лестат се върна, за да разкаже историята. Великата Махарет е била убита. Нейният спътник Хайман е бил убит. Останките им са оставени в позорен плитък гроб, а домът им е осквернен. А мълчаливата, пасивната, смелатат и издръжлива, мекаре, липсва. Кой е извършил тези неща, не знаем, но знаем това. Ние сме обединени срещу този нечестивец. Рош въздъхна и седна обратно на белия диван. Какво чакаш? Попита Бенедикт. Къщата им осквернена. Нека се съберат заедно, каза гласът. Нека претеглят загубите си. Нека преценят какво могат да загубят. Нека се научат на послушание. Часът на полунощ все още не е ударил. И до тогава те ще са осъзнали своята безпомощност. Рош не си направи труда да отговори. Бенедикт започна отново да го разпитва. Отиди да се погрижиш за затворника, каза той на Бенедикт и се запъти навън, за да погледне към морето и сериозно да помисли дали да не се отдави, макар да знаеше, че това не е възможно и сега нямаше друг избор освен да изиграе тази игра до край. Грегори, Тринити Гейт. Наследяване на вятъра. Грегори трябваше да се възхити на този загадъчен лестат. Няма значение, че Грегори беше влюбен в него. Кой би могъл да не се възхищава на същество с толкова съвършено самообладание, с такава перфектна ориентация, какво да каже на всеки кръвопиец, който се приближи до него. Същество, което може да изпадне в най-голяма нежност със смъртната си подопечна Роуз в прегръдките си, а след това да се обърне с такава ярост към Сет, могъщия Сет, изисквайки да знае как и защо е изложил тези смъртни деца на такива бедствия. А после колко лесно се разплака, когато посрещна Луи и Арманд и изгубения си юнак Антуан, когато отдавна бе оставил в историята, жив тук и процъфтяващ с Бенджи и Сибел. Колко внимателно държеше ръката на Антуан, докато другият заекваше, трепереше и се опитваше да изрази любовта си и колко търпеливо целуваше Антуан и го уверяваше, че ще имат много нощи заедно. Всичките и ще се опознаят и обичат, както никога до сега. Всички трябва да седнем на масата и да поговорим за това, което се случва. Беше казал Лестат, така лесно поемайки командването. Арманд, казвам да направим това в балната зала на тавана. Ще дойда там, веднага след като отведа Роуз безопасно до мазето и поговоря с нея. И Бенджи, ти трябва да си там трябва да изключиш излъчването достатъчно дълго, за да бъдеш там, разбираш ли. Никой не може да отсъства сам или сама. Кризата е твърде голяма. Махарет и Хайман, убити, къщата им пожарена, мекаре е изчезнала. Гласът наследява вятъра и ние трябва да задържим тази палатка заедно срещу него. Грегари се изкуши да ръкопляска. В предния коридор се чуваха фойерверки. Арманд се беше съгласил веднага, сякаш беше най-естественото нещо на света да направи това, което искаше Лестат. Но не беше ли това, което всички искаха, а каква лична и красива фигура беше Лестат? Наистина Джеймс Бонд на вампирите. Как бе успял под такъв натиск да се появи на Тринити Гейт в свеж и впечатляващ ансамбъл от вълнени платове на Ралф Лоран, пастелен лен и коприна, с кафяво бели обувки с крила, а цялата му блестяща грива от руса коса, може би най- Приказната коса в света на вампирите бе вързана отзад на врата му в черна коприна под диамантена брошка, която можеше да откупи крал, но вероятно не и сина му Виктор. Карираното пълто беше дълго, изискано като фрак от по-ранно време, когато модата е била по-смела и съзнателно романтична и доста добре прикриваше някакво оръжие, голямо оръжие, което той носеше, с аромат на дърво и стомана. Без да губи красивата си форма и кройка. О, това беше сегашният кръвопиец, сегашният вампир със сигурност. Кой друг би могъл по-добре да разбере, че сега е златното време за всички неживи, надхвърлящо всички минали епохи? И кой друг би могъл по-добре да поеме кормилото в този съвършен момент? И какво от това, че тази криза го бе довела до себе си? До Грегари, Зенобия, Авикус и Флави изпитваха същото пълно възхищение и очарование. А Флавий се смееше тихо под носа си. То е всичко, което някой някога е казвал, че е. Прошепна той на Грегари. И Грегари изпита онова замаяно нелепо чувство, което толкова много смъртни са описвали през хилядолетията. На пълна преданост към другия, така добре изразена в старата фраза, ще го последвам навсякъде. И Грегари наистина го почувства. Да, бих го последвал във всичко, което реши да направи, и бих предоставил всичките си сили, всичките си дарби на негово разположение но нима и всички останали не чувстваха точно същото. Нима всички спорове и неспокойни разговори не бяха спрели. Цялата къща се беше събрала във всеки в коридора, на стълбите. Не бяха ли всички единни? Нима дори любимата на Грегари Севрейн и неразгадаемият и вечно самоуверенно от Кер Мъдрия не гледаха Лестат с същото пълно подчинение. Дори майката на Лестат, притисната до входната врата в прашното си каки, гледаше си на си с някакво желязно задоволство, сякаш искаше да каже «Е, сега може би наистина ще се случи нещо». Роуз, бедната Роуз, бедната смърт на Роуз, бедната нежна ужасена Роуз с огромните си търсещи сини очи и гъстата синьо-черна къдрава коса. Колкото по-скоро я пренесат, толкова по-добре. Съзнанието на един смъртен можеше да бъде увредено непоправимо от това, на което това момиче беше станало свидетел. Тя се бе вкопчила в лестат като трепереща булка в бялата си копринена рокля, опитвайки се толкова отчаяно и самоотвържено да запази плача си тих. А той като могъщ младоженец си я държеше в прегръдките си, успокоявайки я за пореден път, докато я предаваше на Луи. «Дай ми един скъпоценен миг, скъпа моя», каза и той, «и аз ще бъда с теб, сега си в безопасност». Грегъри гледаше очудено, докато лестат с жест накара майка му да се отдръпне и отвори входната врата той излезе на малкия портик и се загледа право в младите бегалци, събрани по трима на тротуара в дълбоките сенки на гигантските дървета, които претъпкваха тясната уличка и чиито електрически лампи бяха загадъчно изключени преди няколко нощи. Надигна се рев, какъвто Грегъри не беше чувал от събраните кръвопийци през целия си живот. Дори старите войски на кралската кръв не бяха подкрепяли с такъв рев своя водач. През цялото това време младежите не се подчиняваха на предупрежденията на Бенджи, събираха се час по час, за да наблюдават къщата и се мъчиха да забележат лицата, които се появяваха на прозорците, като внимателно проверяваха всяка преминаваща кола за нови пристигащи, макар че всъщност пристигащите рядко, ако изобщо някога, идваха с кола, а тези, които идваха, успяваха да се вмъкнат в подземния гараж под третата къща на сбирката. Нито един безсмъртен в къщата не се осмеляваше да признае съществуването на тези отчаяни същества, нито за миг, освен Бенджи, който чрез радиопредаването само и единствено ги призоваваше нежно да не се събират и да си ходят. И все пак те бяха дошли и сега оставаха, неудържимо привлечени от единственото място, около което имаха надежда. И този смел светъл джентълмен вампир, Лестат, сега слезе направо по стъпалата на тротуара, за да ги посрещне. Протегна ръка и ги привлече към себе си в огромен тесен кръг, като им каза с властния си глас да бъдат мъдри, да внимават и най-вече да бъдат търпеливи. Навсякъде около грегари кръвопийците в къщата се преместиха към прозорците, за да наблюдават това абсолютно безпредседентно зрелище. Принцът Пълн, с тъмната си кремава кожа и безупречни дрехи, който отделя време да разговаря с поданиците си. А те наистина бяха негови поданици, блуждаещи и блъскащи се бебета вампири, които се опитваха да го уверят в любовта си, в предаността си, в невинността си, в желанието си за шанс, в обещанието си да се хранят само с злодея, да нямат повече къвги, да не се бият, да правят това, което той иска, което той казва, да имат неговата любов и неговата закрила като владетел. И през цялото време айфоните мигаха, дори фотоапаратите светкаха, а по-високите и силни мъже се мъчеха да изглеждат джентлменски. Докато се стремяха към първите редици, опитваха се да хванат ръката му, жените му хвърляха целувки, а тези отзад подскачаха нагоре-надолу, за да му помахат. До Грегари Бенджи Махмуд беше обзет от радост. Виждаш ли това? Извика той и сега скачаше във въздуха, сякаш все още беше 12-годишното момче, което беше, когато тъмната кръв го взе. Много съжалявам. Обърна се лестат към тълпата с най-истинския и убедителен глас че ми отне толкова време да се опомня, да опозная нуждите ви, да позная отчаянието ви. Простете ми, че ви подведох в миналото, че избягах от вас, че се скрих от онези, чиято любов търсех и после разочаровах. Сега съм тук и казвам, че ще преживеем това, чувате ли ме, и Бенджи Махмуд е прав. От устата на бебетата. Той е прав. Адът няма да има власт. Отново от тях се разнесе рев. Сякаш буря бе ударила тясната уличка. Какво по дяволите си мислеха смъртните в сградите от среща за такива неща? А какво да кажем за няколкото коли, които се опитваха да си проправят път към Лексингтън или Медисън Авеню? Какво значение имаше това? Това беше Манхатън, където подобна тълпа можеше да се събере пред нощен клуб на откриване на галерия или на сватба, и не бързаха ли да се махнат от пътя на смъртните, ако се налагаше? О, каква смелост да излезеш навън и да ги заговориш да повярваш, че това е възможно! 62 века суеверия, тайнственост и елитарност бяха преобърнати в един скъпоценен миг. Лестат се върна по мраморните стъпала към портика, спря с вдигнати ръце, за да остави всички тези айфони и фотоапарати да штракат, дори се засмяна една смъртна двойка, млади, любопитни туристи в големия град, които минаха, чудейки се що за знаменитост е това а после забързаха нататък, промъквайки се през се кръвопийци, сякаш бяха обикновени готически деца, които никога няма да навредят на никого. Сега трябва да ни оставите да си свършим работата, заяви Лестат. Моля ви да изслушате всичко, което Бенджи има да каже, особено в тази нощ от всички нощи, и да бъдете търпеливи с нас. Аз самият ще се върна при вас лично, когато имам да ви кажа нещо важно, наистина важно. Една млада жена се втурна напред и целуна ръката му, Мъжете издаваха бурни викове на подкрепа. Всъщност в тълпата се разнасяха дълбоки гърлени звуци, каквито някога издаваха кръвожадните смъртни войници, но които сега бяха присъщи на спортната публика в препълнените зали. Ора, ура, къде да търсим Виктор? Извика един мъж от средата на празната улица. Бенджи ни каза да търсим, но откъде да започнем? Грегари видя, че това шокира лестат. Той не беше подготвен за това очевидно не беше знаел, че Бенджи е изпратил съобщение веднага след като Виктор е бил отвлечен. Но Лестат се изправи на крака. Този, който върне Виктор в безопасност на тези стъпала, извика той. Ще се насити на моята му гъща кръв в благодарната ми прегръдка, кълна се, цялото променещо се и блестящо събрание отново изрева в унисон. Но внимавайте, докато търсите, докато слушате, докато използвате дарбите си, да хвърляте мрежата за гласа му, за образите му и за мястото, където е пленен. Защото това нещо, което държи Виктор, е безмилостно, изгнаник и убиец на най-великите от собствения си вид и за това е отчаяно. Елате при нас, тук, или се обадете на Бенжи с всякакви сведения. А сега бъдете в безопасност, бъдете мъдри и бъдете добри. Бъдете добри! Тълпата започна да крещи. С голямо махване на дясната си ръка Лестат се отдръпна през отворената врата и после я затвори. Застана там, сякаш си поемаше дъх, с гръб към тъмната дървена ламперия. А после погледна нагоре и големите му синьо-виолетови очи пробляснаха като светлини по околните лица. Къде Луи е отвел Роуз? Попита той. Долу в мазето, каза Грегори. Ще се видим на тавана. Цялото събрание се придвижи нагоре към гигантската бална зала, където щеше да се проведе срещата. Докато Грегъри стигне до последния етаж и влезе в огромното слабо осветено пространство, конферентната маса беше подредена. Като бяха събрани множество по-малки квадратни маси, всяка покрита с златни листове, за да образуват един голям блестящ правоъгълник с столове от едната и от другата страна. Тя се намираше точно под централния полилей и беше осветена от полилеите преди и след него. Всички обитатели и гости на къщата се вливаха в стаята. Ще има ли ред къде да заемем местата си? Попита Арджун с учтив глас, докато се приближаваше към Грегари. Грегари се усмихна. Не мисля, че има значение, стига да има свободен стол в онзи далечен край, начало на масата. Изведнъж той осъзна, че до него стои Севрейн, неговата древна и скъпоценна кръвна съпруга Севрейн. Но нямаше време да я вземе в прегръдките си, да й каже, каква радост е било по-рано да я види, как идва през задната градина и влиза в тази къща с цялата си компания. Тя не можеше да прочете мислите му, но въпреки това знаеше какви са те. Сега имаме бъдеще, прошепна тя. Има ли значение, че сме пропилели толкова много възможности да се срещнем в миналото? А той каза с тиха въздишка. Честно казано, вярвам, че това е вярно. Ние имаме бъдеще. Но сега успокояваше и себе си, и нея. Лестат. В множеството от съветници. В балната зала трябваше да има 40 или 45 членове на неживите. Когато влязох в нея, с Луи. носех Роуз. Бяхме се събрали за кратко в тишината на една стая в мазето, но не бях успял да успокоя нейните страхове, нито моите собствени по отношение на това да я напусна и за това се бях зарекал да не я изпускам от поглед. Бъди спокойна, скъпа моя, прошепнах и аз. Сега ти си с нас и всичко е ново. Тя се притисна към мен, безпомощна и доверчива, а сърцето й биеше опасно бързо в гърдите ми. Загледах се в сбирката. Имаше 16 или 17 в кръвта, които заемаха широката маса, съставена, както беше, от два реда малки квадратни масички и повечето от тези неживи говореха тихо помежду си в малки неформални групички Антуан с Сибел и Бянка с Алесандра, а някои сами като Мариус или Арманд или майка ми просто гледаха и чакаха без да кажат нито дума. Даниел беше до Мариус. Елени и Евгения бяха до Севрейн. В далечните краища на огромното помещение имаше други малки групи, макар че нямах представа защо бяха в страни от пътя. Една или две от тях очевидно бяха древни, а другите бяха много по-възрастни от мен. Дългата широка правоъгълна маса нямаше столове в този край, обърнат към вратата. А от другата страна самотният стол беше празен. Бенджи Махмуд стоеше до този стол. Затъих дъх, когато видях този празен стол. Ако са си мислили, че ще взема този стол, са били луди. Или са луди, за да се изразя по-сериозно и изящно. Аз нямаше да го направя. Двата стола, които бяха най-близо до главата на масата, също бяха празни. Луи донесе снопчето копринени възглавници и ние тръгнахме по дължината на балната зала, докато останалите мълчаха неравномерно. Когато Луи разтла възглавниците, за да направи малко квадратно легло с възглавници за Роуз въгъла, никой не говореше. Ръцете й бяха горещи около врата ми, а сърцето й биеше. Сложих я на възглавниците и вдигнах одеялата над нея. Сега тихо и не се опитвай да следиш какво се случва. Просто си почини. Спи. Бъди сигурна, че Виктор ще се възстанови. Бъди уверена, че си под нашите грижи. Тя кимна. Бузата и е пламна срещу моята, когато я целунах. Отстъпих назад. Тя приличаше на рошева розова смърт на принцеса, депозирала да се там в сенките, завита сега, с одеяла, които я покриваха, с светли очи, които гледаха напред към голямата група около масата. Бенджи ми направи знак да отида в началото на масата. Той направи жест към и да заеме стола срещу този на Бенджи. От страната на Бенджи Сибел ме гледаше с възторжено очарование, а вляво от нея нежният ми млад музикант Антуан не можеше да изглежда по-почитан. Не е, казах аз. Да, отидох до началото на масата, но не взех стола. Кой ме поставя начало на това събрание? Поисках да знам. Никой не отговори. Погледнах надолу по двете редици от лица. Толкова много познавах и толкова много не познавах. И толкова много древни и очевидно изключително могъщи. И нито един от призраците тук или духовете. Защо не? Защо великата Севрейн беше довела три древни жени кръвопийци, които стояха от страни до стената на френските врати и просто ни наблюдаваха, но не и духовете и призраците на Таламаска. И защо всичките гледаха към мен, тази августейша компания, а сега ме послушайте, казах аз. Нямам 300 години в кръвта, както го казвате сега. Защо стоя тук? Мариус, какво очакваш от мен? Севрейн, защо не си на това място? Или ти? Обърнах се към един от най-гладните кръвопици в групата. Грегари. Да, добре, Грегари, казах аз. Има ли някой, който да познава нашия и техния свят там по-добре от теб, Грегари? Струваше ми се, че на възраст, колкото Махарет или Хайман... А поведението му беше толкова човешко, че можеше да убеди всеки го. Полска изпособност и безмерна сила. Ето какво видях в него, облечен, както беше, в едни от най-модните дрехи, които съвременният свят може да предложи с ръчно изработена риза и златен часовник на китката, който струваше колкото диаманти. Никой не помръдна и не проговори. Мариус ме гледаше със слаба усмивка. Той носеше черен костюм, семпъл с риза и вратовръзка. До него Даниел беше облечен по същия начин, напълно възстановен, това дете, което беше толкова лудо и изгубено след последния голям провал. Ако и бяха тези другите, изведнъж имената заприиждаха към мен телепатично в хор от поздрави. Дейвис, Авикус, Флави, Арджун, Торн, Ноткер, Еверарт. Много добре, спрете, моля. Казаха аз и вдигнах ръка. Вижте, аз излязох навън и говорих на тълпата, защото някой трябваше да го направи но аз не мога да бъда лидерът тук. Майка ми на половината маса, от мен вляво, започна да се смее. Беше тих смях, но ме накара да се ядосам. Дейвид, който седеше до нея, както винаги британски оксфордски дон в сакото си от Туит на Харис и Норфолк, изведнъж се изправи на крака. «Искаме ти да водиш», каза той. «Толкова е просто. И ти трябва да водиш», каза Мариус, който седеше срещу него и се обърна към мен, без да става. Защото никой друг не смята, че може да го направи ефективно. Това е абсурдно, казах аз. Но никой не го чу, защото бях заглушен от хор, от увещания и насърчения. Лестат, нямаме време за това, каза Севрейн. Друга много властна жена-кръвопиец, която седеше до Грегари, повтори същите думи. Тя ми каза в бърз телепатичен изблик, че името й е Хризанте. Сега тя се изправи и каза смек глас. Ако някой от тук присъстващите искаше да води, е... Това щеше да се случи отдавна. Ти внесе нещо съвсем ново в нашата история. Сега те моля. Води. Останалите кимаха и шепнеха в знак на съгласие. Аз имах множество възражения. Какво съм правил някога, освен да пише книги, да разказвам истории, да излизам на сцената на рок-музиката и как можеха да романтизират това извън всякаква мярка? Аз съм принцът на братята, помните ли? Казах. Мариус махна с ръка на това с малко смях и ми каза да се захващам. Да, моля, каза един тъмнокош кръвопиец, който се представи като Авикус. Този до него, Флавии, Рус и Синеок, само ми се усмихна, гледайки ме с доверчиво възхищение, каквото видях и по други лица тук. Нищо ефективно няма да бъде направено, каза Алесандра, ако не поемеш кормилото. Лестат, аз видях в теб съдбата ти преди векове в Париж, когато ти дойде, крачайки безстрашно през тълпата смъртни. Съгласен съм, каза Армант Стих глас, сякаш говореше насаме с мен. Кой е ако не принцът на братята да поеме управлението? Пази се от всеки друг тук, който би могъл да се опита. Навсякъде наоколо се разнесе смях. Алесандра Севрейн, Хризанте, Елени и Евгения изглеждаха като кралици от минали векове в простите сирокли с капоценни камъни, с коси, също толкова ефектни, колкото и златните обкови на ръкавите им, и пръстените на пръстите им. Дори Бянка, крехката скърбяща бянка. Имаше величествена осанка, която предизвикваше уважение. А дребничката Зенобия, с тъмна коса, подстригана като на момче, в изискания си костюм от синьо кадифе, изглеждаше като херовимски паш от средновековен двор. Всеки от нас внася в това наше царство определен чар, помислих си, и очевидно не мога да се виждам така, както ме виждат те. Аз, неудачникът, глупакът, импулсивният. И къде по дяволите беше синът ми? Дълбоко в съзнанието ми, за миг, все пак проблесна мисълта, че този, който командва, по необходимост, трябва да бъде безумно несъвършен, смело прагматичен, способен на компромиси, невъзможни за истински мъдрите и истински добрите. Да, прошепна Бенджи, след като долови това от съзнанието ми. Погледнах към него, към малкото му лъчезарно лице, а после обратно към събранието. Да, точно си го разбрал, каза Мариус. Диво несъвършен, Смело прагматичен. Моите мисли са същите. Дейвид отново беше заел мястото си, но този път се изправи гладкият, онзи, който се казваше Грегари. Това със сигурност беше един от най-впечатляващите кръвопийци, които някога бях виждал. Той имаше самообладание, което можеше да съперничи на това на нашата изгубена махарет. Води за сега, лестат, каза Грегари с достолепна учтивост, и ще видим какво ще стане. Но за сега ти трябва да ни водиш. Виктор е отвлечен. Гласът е насочил яростта си срещу онези от нас, които са били глухи за него. И сега се опитва да се премести от тялото на Мекаре, където и да се намира то в тялото на друг, избран да изпълнява волята на гласа. Сега със сигурност всички ние ще си сътрудничим в това, което правим тук. Но ти ще бъдеш лидерът. Моля те! С поклон той седна и сгъна ръце върху златната маса. Добре, какво ще правим тогава? Попитах. От чисто нетърпение реших да бъда председател, ако това искат. Но не заех председателското място. Стоях там до него. Кой е този, който отвлече сина ми? Попитах. Има ли някой най-малка представа? Имам, каза Торн. Той седеше точно под централния полилей и от него плъмтеше дългата му червена коса. Дрехите му бяха семпли, дрехи на работник, но имаше небрежния вид на войник на късмета. Познавам го, този кафява коса и сини очи, да, познавам го, но не по име. Той продължи. Той ловуваше в земите на франките по мое време, а той се връща в ранните времена и е направил тези жени тук. Той посочи Елени и Алесандра. Рошамандес, каза Грегъри. Как е възможно това? Рошамандес, каза Алесандра очудено, като погледна към Елени и към Севрейн. Да, това е той, каза Торн. Нямах никакъв шанс срещу него. Той е кръвопиец, който никога не се е сражавал с други хора, каза Севрейн. Как е попаднал под магията на гласа? Не мога да си го представя, нито пък какво го е подтикнало да убие Махарет и Хайман на своя глава. Това е лудост. На времето той избягваше къвгите. Неговото владение е един остров в Северно море. Винаги е държал изцяло на себе си. Не мога да проумея това. Но това беше Рушемандес, каза Тихо Луи. Виждам образа му в съзнанието ви и това е кръвопиецът, който разби стъклената стена и отвлече Виктор. И ще ви кажа още нещо. Това същество не е толкова много умело в това, което е тръгнало да прави. Той искаше да вземе Роуз, но просто не успя да се справи и никога не навреди на мен или на Торн, когато лесно можеше да ме унищожи. А може би и Торн, доколкото знам. Той има 5000 години в кръвта, каза се Врейн, също като мен. Тя погледна Грегари с най-нежното си изражение, и той кимна. Той беше мой приятел и нещо повече, каза Грегари. Но когато се издигнах в общата ера, никога не го познах. Това, което беше между нас, беше в онези тъмни нощи близо до началото, в края на първото хилядолетие по наше време, и той направи велики неща за мен, само от лична преданост. Очевидно някакъв болезнен спомен го възпираше. Той остави въпроса да отпадне. Бенджи вдигна ръка, но се изказа, преди някой да има възможност да отговори. Кой е чувал за гласа? Кой го е чувал тази вечер тук? Той се огледа очаквателно. Никой не отговори. Антуан, любимият ми беглец от Нью Орлианс, каза тихо, че никога не е чувал гласа. Сибъл каза същото. Бянка също. Тогава проговори Ноткер, този плешив, но красив кръвопиец с най-тъжните очи, големи кучешки очи, красиви и плувнали дълбоко, но дръпнати в крайщата, за да изглежда трагичен, дори ако се усмихваше. За последен път ми е говорил преди три нощи, каза Ноткер. Каза ми, че е намерил инструмента си, че повече няма да бъде в затвора. Каза ми да остана в дума си. Моят дом е в Френските алпи, както мнозина от вас знаят, и да запазя хората си там, че това, което ще се случи с него, няма отношение към мен. Каза, че той ще дойде на себе си и ще умрат само младите и слабите, а моите деца са твърде стари и твърде силни, за да бъдат засегнати. Той направи пауза, след което продължи. Тук, в тази стая. Има много хора, които този глас би нарекал млади и слаби. Той погледна директно към Арманд, който седеше на няколко стола от мен вляво и срещу него. Той погледна към Луи. Не си направи труда да погледне към Сибел, Бенджи или Антуан, нито дори към фарет. И ще ти кажа още нещо, каза Ноткер. Този глас може да подлуди човек. Сега няма как да го спреш. Преди месеци, да, преди да започнат убийствата, човек можеше да го блокира. Но не и сега. Той е твърде силен. Това ме очуди. Не се бях замислял за това. Но в него имаше съвършен смисъл. Колкото повече гласът убиваше вампирите по света, толкова по-силен ставаше той. Това е вярно, заяви Бенджи. Точно това съобщават младите от всички краища на света. Вече няма как да го изключим. Убийствата са го направили силен. Фарец се изправи на крака. Беше седнал тихо до сет. И двамата носеха нещо, което бих нарекал каскет от черно кадифе, с високи, прилежно прилепнали яки и дълги, редици от струйни копчета. Той застана с лице към мен. Гласът иска да се прехвърли от тялото на Мекаре в тялото на този избраник, на този помазаник, каза той. И той иска аз да повлияя на това. Той ми каза. Каза ми го през нощта, когато пристигнахме тук. Той иска сътрудничеството на мен и на Сет. Аз никога не съм отговарял на гласа. И вярно гласът става забележително силен. Все още мога да изключвам гласа, но е трудно. На гласа трябва да се гледа като на сила, която може да тормози и да докара до лудост всеки ум, който притежава. Това вече е част от картината. Няма да правя това, което гласът иска. Няма да сложа край на невинната мекаре. Поне не и при сегашното положение на нещата. Той зае мястото си, а Сет се изправи. От всички събрали се вампири Грегари, и Сет бяха може би най-могъщите. И между тях очевидно нямаше връжда. Грегори гледаше нетърпеливо към Сет, а Сет бавно събираше мислите си. Като очите му се местеха от един на друг, на всички събрали се, с изключение на тези зад него до стената. Трябва да си напомняме, каза Сет, че гласът знае какво си казваме един на друг. Очевидно е, че може да посещава пожелание всеки от нас, да вижда през очите ни и да чува през ушите ни, но не може да посещава повече от един или поне така изглежда. Но тъй като няма как да изненадаме гласа с каквото и да е решение, което вземаме тук, тогава ще кажа това направо. Гласът не бива да преминава в този Рушамандес. Този не е духовно силен. Силен е в кръвта, да, но не е духовно силен. Откъде знам това? Знам го по това, което вече е направил. Бруталното клане на Махарет и Хайман, които бяха посечени до смърт, като от обикновен мародер. И ако гласът завладее такъв ум, гласът ще го управлява. Навсякъде около масата другите кимаха и мърмореха, че са съгласни. Всички бяха ужасени от това, което без полетяло Великата Махарет и безпомощния Хайман. Аз бях ужасен. Никога не исках да изживея отново последното си посещение в опожарения комплекс, откриването на тези набързо направени гробове. В мен се събра дълбока ярост срещу този убийствен Рушамандес. Но все пак сега трябваше да говорим повече за това. Това не бива да се случва. Съгласих се аз гласът не може да отиде в Рушемандес. Абсолютно не трябва да се случи. Когато пристигнах, им бях казал какво съм открил в комплекса в джунглата. Телата бяха осъкатени и набързо погребани, а мястото – опожарено. Бях им разказал за останките, за унищожените древни книги, за съндъците с благородни бижута и скъпоценни предмети, които бяха разкъсани, разпръснати и почернели от сажди. Но отново споменах накратко за всички тук, които не бяха чули или разбрали. Наистина обикновен мародер, казах с отвращение. Джеси наведе глава. Видях как в очите й се появиха кървави сълзи. Видях как Дейвид я прегърна. Пандора, която седеше с наведена глава и с ръка около другаря си Ерджун, избърса кървавите сълзи от очите си. Сега Арманд заговори, като не си направи труда да се изправи или да повиши глас, а просто се обърна към групата по начин, който ги накара да се съсредоточат по-внимателно върху него отличен трик на онези, които шепнат така, че да трябва да се движиш напред, за да ги чуеш. Какъв е характерът на гласа? Попита той. Никога не е говорил с мен. Каква е душата, която стои зад гласа? Ами, ти знаеш дяволски добре, каза Бенджи, че това е Амел, познатият дух на Мекаре, който отиде в Акаша и загуби разсъдъка си за цялото това време, тези иони от време, тези епохи, тези хилядолетия. Да, но какъв е характерът на гласа? Попита Арманд. Без какъвто и да е морал, каза един от по-младите, който до сега не беше проронил и дума. Това беше модерен чернокос, вампир в доста лъскав кожен костюм от три части и риза с висока яка и буйна червена вратовръзка. Той се обърна на стола си с лице към мен. Произнесе името си на глас за всички. Еверарт, след което продължи. Иска да унищожи младите, настройва ги един срещу друг. Той възбужда старите. Но всички тези неща ги знаете, всички вие знаете това. То няма никакъв морал. Няма характер. Няма любов към собственото си племе, както казва Бенжи. То е чудовище без племе. То е обещало да ме унищожи. И мен също, каза Дейвис, зашеметяващ копринено черен кръвопиец с смайваща красота. И то може да изкара всеки го от главата му, просто от главата му. Арджун, чернокосият спътник на Пандора, кимна. Лудост, прошепна той. Той е дъхът да и в мозъка. Алесандра се изправи на крака. Той влезе в мен, каза тя. Извади ме от земята. Той има голяма сила на убеждаване. Обемната коса на Алесандра правеше рамка около дългото и овално лице на тесните и бъдемовидни очи. Каква красавица беше сега, още по-могъща, отколкото преди две нощи, без да е останало абсолютно нищо от онази луда кралица от старите времена при лес и нокентии. Но тя все още имаше онази царствена осанка и онзи стеторичен глас. То ме убеди, че мога да се освободя от гроба, в който бях лежала повече от 200 години. Върна ми ума и след това ме изправи срещу останалите в Париж. То ми говореше интимно. Познаваше моето страдание и ми разказа за своето. Не бива да попада в Рошамандес. Сега тя направи пауза, като погледна към Елени и Евгения и към Бянка. Рошамандес няма собствена истинска морална сила, каза тя. Той никога не е имал. Когато ние, неговите бегълци, бяхме пленени от старите деца на сатаната. Той никога не ни спаси. Избягваше да воюва с тези чудовища. Остави ни на гибъл. Около масата се чуха много кимания и потвърждения, макар че очевидно Елени не беше сигурна в това, но не искаше да говори. Не, той е миролюбив по природа, но не е слаб, каза Грегъри. Вие не го виждате в правилната светлина. Той никога не се е интересувал от това да бъде войн. Животът никога не го е удовлетворявал, но това не означава, че е слаб. Но смисълът, който тя изтъква, каза Севрейн, повишавайки глас. Е, че той е твърде слаб, за да се бори с волята на гласа, а той е достатъчно стар, каза Сет студено, за да поеме гласа в себе си, да изгори на слънце и да убие десетки по-млади кръвопийци. А точно това иска гласът. Пак ти казвам, той не е духовно силен. Но защо? Попита Луи. Какво толкова оскърбява гласа в младите? Те го отслабват, каза Сет. Те трябва да го направят. Ето защо сега телепатичната му сила се увеличава. Неконтролируемото размножаване на младите го изтощава. Физическото му тяло, това невъобразимо средство, чрез което всички ние се поддържаме оживени, не е безкрайно по размер. Той погледна към фарет, който кимна. И когато малките се размножат, той иска да ги изгори. Сега как точно се е засилил, остава загадка. Дали вкусът на кръвта в основното тяло е по-истънчен? дали вижда с по-голяма острота през очите на основното тяло. Може ли да чува звуци по-ясно? Не знаем. Знаем, че действителният му телепатичен глас сега е по-силен в резултат на убийствата. Това знаем, но се обзалагам за това. Именно той, гласът, е подтикнал старейшината в онези отдавнашни нощи в зората на общата ера да остави Акаша и Енкил на слънцето, за да предизвика първото голямо изгаряне. И именно той, под някаква форма в съзнанието на Акаша, я накара да изтреби толкова много от племето, преди да ухажва лестат за своите още по-мрачни цели. Не можеш да бъдеш сигурен в нищо от това, каза Пандора. Тя за пръв път говореше и беше явно неохотна, почти срамежлива. Тя отново избърса кръвта в очите си. В Пандора имаше едно свито качество, пасивност, сдържаност, което я правеше по-малко забележима от другите жени тук, въпреки че беше също толкова надарена във всяко отношение. Беше облечена в западна рокля от мека, индийска материя и бродерии, почти равна на дългото ювелирно шерувани на Арджун. През всичките тези векове, каза тя. Когато общувах с нея, никога не съм виждала в нея да се раздвижва нещо, което би могло да бъде Амел. Не съм сигурен, че си права, каза Мариус с лек проблясък на раздразнение. Той никога и по никакъв начин не би проявил търпение към Пандора. Аз също не съм толкова сигурен, казах аз. Бях съкаша за много кратко. Но видях някои неща. Моменти, в които тя сякаш се блокира, спира, сякаш нещо невидимо я е взело под контрол. Нямаше време да разбера. Никой не ме оспори. Но сега трябва да кажа това, продължих аз. Не смятам, че гласът е непременно непоправим. Тоест, не е ако ние не сме непоправими. Смятам, че през последните 20 години гласът направи важна крачка по изцяло ново пътешествие. Видях, че това шокира някой от онези, които ме гледаха но не беше шокирало Мариус или Дейвид. Що се отнася до Сет, беше невъзможно да се каже. Има ли значение сега? Попитах. Не съм сигурен, че има. Искам да си върна, Виктор. Никога не съм поглеждал сина си. Искам той да е тук в безопасност и гласът знае това. Но що се отнася до самия глас, до самия Амел, той далеч не е безсъвестно и безчувствено чудовище. Защо изобщо казваш това? Попита Бенджи. Лестат, това е невероятно досадно. Как можеш да казваш това? Това нещо ни убива. Сибъл му направи жест да замълчи. Гласът ми говори от много време насам, казах аз. За първи път чух гласа само няколко години след като Акаша беше унищожена. Мисля, че увреденото съзнание на Мекаре е позволило на гласа да дойде в съзнание. И знам, че моите видеофилми, моите песни, каквото и да съм направил там при излъчването на нашата история, всички тези образи. Може би са раздвижили гласа в Акаша, точно както са раздвижили съзнанието на Акаша. Всички знаеха старата история за това, как гигантският видеоекран в светилището на Акаша и Енкил бе донесъл моите експерименти с рок музика право при краля и кралицата. Сега няма нужда да се занимаваме с това. Гласът дойде при мен още в началото. И може би при мен благодарение на тези видеоклипове. Не знам, но за съжаление не знаех кой или какво е гласът. И не отговорих така, както трябваше. Искаш да кажеш, че сега нещата щяха да са различни? Попита Дейвид. Ако беше знал и беше реагирал по някакъв друг начин. Поклати глава. Не знам, но мога да ви кажа следното. Гласът е същество със своя собствена отделна история. Гласът страда. То е същество, което има въображение. Човек трябва да има въображение и съпричастност, за да познае любовта и красотата. Какво те кара да мислиш така? Попита Мариус с нежено курителен глас. Безмилостните аморални същества могат да оценят красотата. И те могат да обичат. Но мисля, че е вярно това, което казва Лестат, каза младият Даниел. Той не се извини, че сега противоречи на Мариус. Те бяха заедно от много време. И не съм изненадан да чуя това. Всеки един от вас, когато съм познавал, е имал тази способност да оценява красотата и да обича. Е, ти точно доказваш моята теза, каза Мариус. Стига толкова, каза Сет. Искам да си върна, Виктор. Той е както наш, така и твой син. Знам това, отвърнах аз. Но ако гласът има съпричастност, извика Беджи, седнал напред, а Федора му се спускаше над лицето му. Ако гласът има въображение и знае как да обича, тогава с него може да се разсъждава. Това е което искаш да кажеш, нали? Да, отговорих аз. Разбира се, което поставя нашия приятел Рошамандес в много опасна ситуация. Гласът лесно сменя лоялността си. Гласът отчаяно иска да научи, както и да постигне целите си. Еверард се засмя. Точно такъв е гласът. Непостоянен. Това е този демон, който може да се вмъкне в ума ти или в моя, или в твоя, или в твоя като паяк, който се плъзга по хлъзгавата блестяща нишка на паяжината си. И да се опита да те накара да направиш неща, които никога не би направил. През цялото това време нито Бянка, нито Джеси бяха проговорили. Всъщност те седяха една до друга. Джеси беше уморена, изтощена и съкрушена от новината за смъртта на Махарет, а Бянка все още беше в частен ад заради изгубения си спътник. Но изведнъж сякаш никой от тях не можеше да издържи повече и след известно мълчаливо съгласие Бянка стана и поиска с пронизителен тон. Какъв е смисълът от всичко това? Ние сме безпомощни пред този глас и това, което той иска. Защо седим тук и си говорим, опитвайки се да разберем това? Този глас, вижте какво направи с нас. Вижте, няма никой тук няма да заплаче за махарет. Никой ли няма да поиска минута мълчание в нейна памет? Никой ли няма да говори за онези, които можеха да живеят вечно? А сега са мъртви и изчезнали в земята така лесно, сякаш са смъртни. Тя трепереше. Очите й бяха вперени в армант, който седеше по-близо до мен, от противоположната на нея страна на масата. Лицето на Арманд беше картина на шок и болка, докато я гледаше. Всъщност, то беше толкова потъмняло и уязвимо, че сякаш не беше лицето на Арманд. А после се обърна и погледна Мариус, сякаш отправяше някакво безмълвно искане. Той също я е погледна с най-дълбоко съчувствие. След това тя се свлече на стола си, сложи лице в ръцете си и тихо заплака. Джеси едва се помръдна. Младата Джеси, сътворена от махарет, с древната кръв в нея, с бяло лице, трепереща от най-човешките емоции, но поддържана от толкова силна кръв. Фарет криеше същата формула безкрайно по-добре от нея. Любимата ми Леля наистина мислеше да унищожи племето, каза Джеси. Тя ми обеща, че няма да го направи. Но непрекъснато мислеше за това. Това е вярно, каза Дейвид. Той беше точно до нея. Разбирам защо Рошаман да си изпълни заповедта на гласа, каза Джеси. И знам, че ако Леля ми е искала да живее, е можела да спре Рошемандес. Можеше да спре всеки един от нас, дори теб, Грегори, или теб, Сет, или теб, Севрейн. Тя не беше чужда на това да се защитава. Силата й беше отвъд представите ни. Както и опита ти. Тя умираше отвътре. И тя позволи на Рошемандес да отнеме живота й. Тя седна обратно в малкия позлатен стол. Де е целуна по бузата. Аз вдигнах ръце. Вярно е, казах аз. Махарет мислеше да унищожи себе си и Мекаре. Да отнесе Мекаре със себе си в ядрото на действащ вулкан. Видях образите на това, които идваха от нея. Пакая в Гватемала е този вулкан. Не ми се иска да го казвам. Мразя да го призная, защото тя не трябваше да умира така от ръцете на този неописуем Рушамандес. Но това е истина. Всички изчакаха, но беше ясно, че аз няма да продължа. Нито пък Джеси и накрая Марио се изправи на крака с обичайната си властност и изчака всички погледи да се прикуват към него. Вижте, ясно е, че не можем да изненадаме съществото и не можем да измамим съществото, каза той, и не можем да живеем без него. Така че нека да решим къде е най-силната ни защита. Няма да се съгласим на нищо, ако Виктор не бъде върнат невредим. И тогава ще се вслушаме в гласа, в това, което гласът има да каже за това, което иска. Той не може да претендира за Рошемандес, каза Алесандра разпалено. Не, не може, каза Ноткер. И мога ясно да ви кажа, че най-преданият му съмишленник, този, който трябва да бъде негов съюзник в това, е също толкова миролюбив и неподготвен за битка, като тази, колкото и господарят му. И кой е този съюзник? попита Алесандра. Това трябва да е Бенедикт, каза Ноткер. Никой друг не може да бъде. Да, Бенедикт, каза Севрейн. Разбира се, Именно с Бенедикт той живее на този остров в Северните морета. Именно с Бенедикт той живее от векове. Бенедикт, прошепна Алесандра. Не онова бедно блажено свято момче, което е довел от монасите. Бенедикт, попита Елени. Бенедикт беше този, от когото Магнус. Твоят създател, Лестат, открадна кръвта. Защо в кръвта? Той е едва два пъти по-възрастен от мен. Той никога не е бил силен. Никога. Защо целият му чар е в това, че е крехът като цвят на глициния, като орхидея? Но откъде знаем, че това е единственият съюзник на Рушемандес? Обзалагам се, че е така, каза Ноткер, защото не знам за друг. И между другото, това бедно блажено свясно момче ме въведе в кръвта и се справи отлично с това. В стаята се чутиха вълна от смях, но тя отихна почти веднага. Но каква загадка имаме тук, каза Ноткер. Имаме нежния Рушемандес, който се хранеше с красота поезия и музика и привличаше онези, които му харесваха. И никога нямаше сили да се бори за някого от тях срещу другите. А сега Бенедикт, свещеният Бенедикт. А ти, Лестат, казваш, че гласът те обича. Казваш, че обича и че има въображение и душа. Е, тук имаме загадка, тъй като той е избрал двама забележителни кръвопийци. Може би те са били единствените двама, каза Сет Студено, които биха търпели схемите на гласа, които са станали жертва на нелепите му фантазии. «Защо нелепо?» – попита Мариус. «Какво имаш предвид?» – вместо Сет отговори Фарет. «Лестат те прав. Гласът те първа започва пътуването си като съзнателна същност. Може да е упражнявал някакво тъмно брутално влияние върху основното тяло в миналите векове, но сега е дете в царството на целта. И ние не знаем пълното му намерение. Подозирам, че смяната на телата – Преместването от нямата и почти сляпа мекаре в енергичното тяло на Рошемандес. Представителен мъж с несъмнени дарби е само първата стъпка за гласа. Е, за това трябва да го спрем, каза Мариус. Не може ли по някакъв начин да бъде изваден от вампирското тяло? Попита Бенджи. Доктор Фарет, не можете ли да го поставите в някаква машина, в която да се храни постоянно с кръв, но да не може да вижда и чува, или да пътува през собствената си невидима мрежа? Това не е мрежа, Бенджи, каза Фарет търпеливо. Това е тяло, голямо невидимо, но осезаемо тяло. Той въздъхна. И не, не мога да измисля машина, която да го поддържа. Не бих знаел откъде да започна. Или дали подобна схема ще проработи, а когато това нещо бъде отстранено от основното тяло, ние започваме да умираме, всички ние, нали? Това е което ни казахте, че се е случило преди. Това е което се е случило, каза Сет. Но свещеното ядро умираше, каза Мариус, когато за последен път беше отстранено. Какво ще стане, ако го отстраниш, докато ядрото на тялото е живо, сърцето и мозъкът са свързани? Глупости, каза Сет. Нещото живее в мозъка и когато премахнеш мозъка, ядрото на тялото започва да умира. Не е задължително, каза Фарет. Разбира се, въздъхна Мариус. Той свира мене и направи безпомощен жест. Това е извън обсега на моето разбиране. Напълно извън обсега на моето разбиране. Просто не мога. Той спря. Съчувствах му. Не знаех почти нищо за механиката на това, на което всички бяхме станали свидетели, когато Акаше беше убита. Знаех само, че Мекаре е погълнала мозъка й, и това е било достатъчно, за да може Амел да се вкорени в нея. Въпросът е, че колкото и да сме умни, каза Сет, не сме в състояние да създадем машина, която да поддържа Амел и изобщо не сме в състояние да си представим безкрайно сигурни средства за поддържане на такава машина, дори и да успеем да я създадем. Разбира се, при такъв сценарий ние все още ще бъдем впрегнати в гласа. А гласът може да е постоянно на штрек, така да се каже, за да намери съюзник, който да го освободи. Би било така, казах аз. И кой би могъл да го вини? Ти говориш за тази идея за машината, сякаш това същество не е разумно и способно на непоносима болка. Ами то наистина усеща такива неща. Казвам ви, че трябва да има решение на всичко това, което да не включва безнадежното затваряне на Амел. Именно заточението му в Мекаре е довело до това. Да, нейният наранен ум му е дал вакуум, в който да навлезе в себе си. И аз си признавам, че го стимулирах, когато стимулирах Акаша. В това няма съмнение. Но Амел чувства, Амел иска и Амел обича. Не бих го нарекал Амел, каза Мариус. Това е твърде лично. За сега той е гласът. Наричах го глас, когато не знаех кой е той, възразих аз. И другите, които го описваха като гласа, не знаеха кой е той. Все още не знаем кой е всъщност, каза Мариус. И какво искаш да кажеш, Лестат? Попита Арманд с онзи свой стънчен тон. Искаш да кажеш, че този дух, Амел, е добър? Лестат, всичко, което научихме за него от близначките, беше, че е зъл. Не е така, казах аз. Всъщност близначките изобщо не ни казаха това. Освен това защо по своята същност то би трябвало да е или добро или зло? А онова, което близначките описаха, беше и Гриф, хвалебствен дух, който обичаше Макаре и се стремеше да накаже Акаша за това, че някога я е наранила. И по някакъв начин този дух влезе в тялото на Акаша и стана едно с нея, едно с онази, която мразеше. И сега, 6000 години по-късно, той се оказва възстановен в тялото на тази, която е обичал, а тя е мъртва за него. Мъртва за всичко. Ах, това е красива история, каза Пандора под носа си. Но това не го прави добър, каза Арманд. И това не го прави и зъл, казах аз. Когато Махарет ни разказваше тези стари приказки, тя ясно каза: Добрите духове са тези, които изпълняват нарежданията на вещиците, а лошите правят пакости. Това е много примитивно и почти безполезно определение за зло или добро. Изведнъж осъзнах, че Бенджи жестикулира към Арманд молейки го да млъкне. А също и Луи. И видях, че Марио справи подобен жест с ръце, спуснати ниско до масата, сякаш искаше да каже «Бъди тих». И не по-рано от това, което бях забелязал, Арманд също го забеляза. Замислих се за миг, като притиснах пръстите си точно под очите си. След това казах «Вижте, аз не говоря в полза на гласа. Не се опитвам да го измамя, като възхвалявам чувствителността му или израстването му, или способността му да обича другите. Казвам това, защото го вярвам. Гласът може да ни каже неща, които никоя друга същност на този свят не може да каже, а това включва може би и други духове, които са сред нас. Погледнах много значително към Севрейн. Сега говорех за Гремт. Същности, които всъщност не ни се доверяват. Или ни помагат. Такива духове може да са толкова ядосани на Амел, да са против него, да са негови заклети врагове от преди време, че на тях не може да се разчита точно сега да ни помогнат. Не знаем това, каза Севрейн. Знаем само, че няма да помогнат. Ти говориш за могъщи духове, които след време може и да ни помогнат, но за сега чакат, чакат да видят какво целим да направим. Не, не бих отписала тези духове, каза внезапно Пандора. Те могат да ни помогнат още. Точно така, каза Севрейн. В един момент всички изпаднаха в малка суматоха. Но беше ясно, че мнозина на масата знаят за какво става дума, а мнозина не знаят. Бенджи не знаеше. Нито пък Луи или Арманд, но Мариус знаеше, както и Пандора. И дори лъскавият и елегантен Еверард знаеше. Таламаска още няма да ни помогне, каза Мариус. Но те са с нас в това дело. Таламаска е съставена от духове. Попита Бенджи. От кога това е известно? Мариус бързо му каза да мълчи, че всичко ще бъде проучено. И тогава вдигна ръце за мълчание. Напълно очаквах да бъда игнориран, но се случи точно обратното. Искам просто да кажа, че този амел е дух с огромни познания и тайни, а се оказа, че той е нашият дух. Изчаках. Не виждате ли? Не можем да продължаваме да говорим за него, сякаш е ефтин злодей, който е нахлул в съществуването ни просто, за да ни създава неудобства, да ни плаши, да ни тормози и да изисква неща от нас. Той е изворът на самия ни живот. Наведох се напред и опрях ръце на масата. Значи той убива, казах аз. Ние убиваме. Затова той убива безмилостно. Кой тук на моята възраст или по-възрастен не е правил същото? Тази същност, това същество, е в основата на това, което сме ние. Независимо дали има някакъв план или не, освен да завладее Рушамандес, той има съдба. Всички ние имаме. Това е, на което ме научи тази криза. На това ме научиха непрестанните настоявания на Бенджи. Ние сме племе с съдба и тя е съдба, за която си струва да се борим. И Амел чувства това, което чувстваме и ние, че то е същество, осъдено да страда по причини, които не може да разбере, същество, което иска да обича и иска да се учи, което иска да вижда и да чувства, и то също като нас, има съдба, за която си струва да се бори. Пълно мълчание. Почти нямаше движение, освен че всички се споглеждаха един друг. После стих глас заговори Сет. Мисля, каза той, че принц Лестат е изказал отлична мисъл. Марио кимна. Значи това, което искаш да кажеш, каза Бенжи. Е, че гласът е член на племето. Засмях се. Ами да, и той е зъл, и ние сме зли, прошепна Арманд. Това не е така, каза Бенжи. Ние не сме зли. Ти никога няма да разбереш това. Никога. Всет настъпи промяна. Тя беше внезапна. Той се изправи на крака, Севрейн също, както и Грегъри. Какво става? Попитах. Рушамандес. Той идва, каза Сет. Той се приближава. Той е над нас буквално, каза Грегори. Мариус се изправи на крака заедно с тях. Аз стоях там с кръстени ръце и слушах. Погледнах през рамо към Роуз, която лежеше в неспокоен сън, под одеялото си. Погледнах към Луи, който ме наблюдаваше внимателно но сега всеки можеше да го чуе, да чуе стъпките му, а ясно се виждаше, че всички го чуват, освен Роуз, която спеше. Той, това същество с затворено като свод съзнание, вървеше с нарочно чути стъпки по желязно стълбище някъде, вероятно от портал на покрива, и в коридора отвъд входа на балната зала. Бавно се появи пред погледа ми поразително красив млад мъж в лице и форма, но със сигурност кръвопиец на 5000 години. Имаше тъмно кафява коса и меки, много отворени сиво-сини очи, беше облечен в впечатляващ военен жакет, черно кадифе, с горско-зелена окраса, много ласкателен за високата му добре направена фигура и пристъпи право в подножието на масата. Рошамандес, каза той, в лицето му се появи колебание. После се поклони на събранието. И скимване предаде поздравите си. Севрейн, скъпа моя. И Грегори Небамун, мой стар приятел, и моите любими, Алесандра, Елени, Евгения и Ноткер, любимият ми Ноткер, и Еверард, най-скъпият ми Еверард, и на всички вас. Моите поздрави, а на теб, принц Лестат, аз съм на твое разположение, така да се каже, стига да успеем да се споразумеем. Синът ти все още е невредим. Един вампир, мъж, който беше част от групата на Ноткер, стана, взе стол от стената и го донесе до масата. Но това величествено и внушително същество заобиколи от едната страна, и си проправи път до Джеси, застана зад нея, над нея и се наведе, за да й говори интимно. Никога не съм искал да нараня Махарет, каза той. И с цялото си сърце и душа бих искал да намеря някакъв начин да го избегна. Направи го, защото тя искаше да изтреби всички ни. Кълна ти се, че това е истина. И убих Хайман, защото си мислех, че когато разбере какво съм направил, ще се опита да ме накаже за това. Тя гледаше право напред очите й бяха тъпи и зачервени и гледаше надалеч, сякаш не беше чула. Тя не помръдна. Дейвид също не вдигна поглед към Рошамандес. Рошамандес въздъхна. И когато го направи, по красивите му черти премина доста непринудено и кавалерско изражение, доста пренебрежително изражение. То беше там само за секунда, но аз го долових и се стреснах от него. Стреснах се от твърдостта му в контраст с тези елегантни и чувствителни думи. Той се обърна, върна се в подножието на масата, така да се каже, и седна на приготвения за него стол. «Знаеш какво искам», каза той. Обърна се към мен. «Знаеш какво иска Амел? Знаеш ли Лестат? Знаеш, че синът ти е при Бенедикт?» Той бръкна в джоба си и вдигна блестящ айфон, за да го видят всички, а след това го постави пред себе си на масата. Натискам бутона тук и Бенедикт убива Виктор. Направи пауза, Очите му обходиха масата нагоре-надолу и след това се спряха върху мен. Но това не е задължително да се случи, нали? И разбира се, имам мекаре на сигурно място, както несъмнено сте предположили. Не казах нищо. С силата на ума си може да изпрати взрив до този телефон, помислих си. Но дали той знаеше това? Аз със сигурност не го знаех със сигурност. Мразех го. Мразех самата му гледка. Трябва ли да ти напомням, че ако нещо се случи с мен? продължи той. Гласът ще потикне Бенедикт незабавно да убие сина ти и може би никога няма да разбереш местонахождението на Мекаре. Останалите го гледаха в студено мълчание. Лестат, този, който разсича възела. Опитах се да проникна в съзнанието на съществото, опитвайки се да уловя и най-слабия образ от него, който би могъл да посочи къде точно се намира Виктор и къде е Мекаре. И знаех със сигурност, че всеки друг кръвопиец на масата прави това. Нищо. А дали гласът се намираше в това същество точно сега, гледайки през очите му към мен и към всички нас, не можех да знам. Мога да ти обясня достатъчно просто, каза Рошемандес. Какво искам? Гласът иска да влезе в мен. Не ми се иска да се опитвам да го направя сам. Чувствам, че се нуждая от помощта на другите тук, най-вече на Фарет, този лекар вампир. Имам нужда от неговата помощ. Фарет не каза нищо. Ако се съгласим да продължим, сега ще взема Фарет с мен. А когато делото бъде извършено, когато Мекаре милостиво се освободи от тази земя и гласът е в мен, ще върна фарет и Виктор невредими. Тогава ще притежавам свещеното ядро и ще стана водач, така да се каже, на това племе. Той се усмихна студено, като погледна Бенджи. Уверявам те, че не съм нито деспот, нито обсебващо заинтересован от поведението на кръвопийците. Подобно на много същества, които се издигат на власт, аз се издигам не защото искам власт, а защото не възнамерявам да бъда управляван от никой друг. Той се канеше да продължи, когато Сет направи жест, за да му обърне внимание. Не се ли колебаеш, каза той, дали да живееш с този глас в себе си нощ след нощ до края на безсмъртното си пътуване в този свят? Рошамандес не отговори веднага. Всъщност лицето му бе безизразно и стана малко твърдо, малко мрачно. Взираше се в малкия лъскав мобилен телефон пред себе си и после отново погледна към мен, а след това към Сет. Сега съм решен да правя това, което иска гласът, каза той. Гласът иска да бъде освободен от Мекаре. Във всеки един момент гласът може само временно да владее някой от нас, а когато ни владее, гласът не вижда ясно и не чува ясно чрез нас. А в Мекаре той е хванат в капана на инструмент, който е толкова повреден и притъпен толкова разрушен от изолацията и лишенията, че изобщо не може да чува или вижда. Да, каза Фарет тихо. Всички знаем това. Наясно сме с това, което изпитва гласът в момента. Но въпросът на Сет беше към теб. Как ще оцелееш с гласа в теб, нощ след нощ? Да, ама ще го направя. Дойде отговорът категорично и нетърпеливо. Рошаманде се изчерви. Мислиш ли, че имам избор? Каза той. После се отдръпна, като направи жест за тишина Гласът несъмнено му говореше. Опитвах се да скрия напълно мислите си, което означаваше да ги оставя в зачатъчно състояние, доколкото можех. Но явно това същество беше нещастно, виждах го, нещастно и противоречиво, а бледите му очи, вперени и отново в мен, не можеха да изразят нищо друго, освен дълбоко разочарование, граничещо с болка. Това трябва да бъде проследено до край, каза той сега. Фарет, трябва да те помоля да дойдеш с мен. А какво ще стане? Попита внезапно Севрейн. Когато гласът се умори да бъде в твоето тяло, Рошамандес, и реши, че иска да се прехвърли в друго. Е, много вероятно е това никога да не се случи, заяви Рошамандес в изблик на ярост. Защото гласът има какво да научи в моето тяло. Един свят, който да види така, както никога до сега не го е виждал. Това нещо, този, този глас. Сега той заекваше от неудовлетвореност. Този глас, току-що е дошъл в съзнание. Да, и иска по-добро тяло, приемник, каза Сет с силен студент тон. И е избрал теб, един великолепен мъжки екземпляр, но щом го приемеш в себе си, наистина осъзнаваш, че той може просто да те докара до лудост. Губим време, каза Рошемандес. Не разбираш ли? Какво? Сет не се обърна с лице към него и не можех да видя лицето му, освен в полупрофил, но тонът му беше изсушаващ както преди. Рошамандес седна обратно на стола и вдигна ръце. Отново се загледа в телефона. Изведнъж Бенджи се измъкна от мястото си от дясно на мен и безшумно забърза по дължината на масата, докато застана отляво на Рошамандес, след което се загледа в телефона. Докоснеш ли го, момчето умира, каза Рошамандес. Сега той беше изпълнен с ярост. Очите му пламтяха, докато се взираше в Бенджи, а устата му беше изкривена, устните му се стискаха. И после се отпускаха в злобна насмешка. Както казах, един грешен сигнал от този телефон и Бенедикт убива Виктор. А когато това се случи, каза Севрейн, ние те унищожаваме, нали по най-болезнения начин, защото вече нямаш никаква сила за преговори. Защо си мислиш, че тук можеш да получиш това, което искаш? Предупреждавам ви. Той вдигна дясната си ръка. Точно така бях забелязал. Беше извадил телефона с дясната си ръка. С дясната ръка. Това ще се случи, както гласът е наредил. Мариус прочисти гърлото си и седна напред, с ръце скръстени на масата. Гласът е млад, за да управлява това племе. И мисля, че ако имаш свещеното ядро в себе си, ще се изложиш на слънцето. И повече от по-младите поколения от нас ще загинат, защото това иска гласът. Какво от това? Възрази Руша Мандес. Какво от това? Попита Мариус. Всички ние тук имаме по-млади бегалци, които обичаме, Мислиш ли, че искам да седя безучастно, докато унищожаваше Арманд или Бянка? Той позволяваше на собствената си ярост да се надигне. Мислиш, че искам да видя Бенджи и Сибъл да умират? Няма значение какво искаш, каза Рош. Осъзнаваш ли, че ако не отговориш на това предложение през следващите няколко минути, ако не успея да се свържа с Бенедикт, той ще убие момчето според указанията, а аз ще се отегля от теб и не се заблуждавай, ще го направя толкова бързо, че никога няма да ме хванеш. И просто ще трябва да повторим всичко това отново и отново и отново, докато гласът постигне целта си. Това ми звучи доста цинично, каза Мариус. И на мен също, каза Грегъри. За пръв път говореше. Не осъзнавате ли с какво си имате работа? Рошаманде се втренчи в Грегори. Не бамун, каза той, обръщайки се към него с древното му име. Гласът чува всяка дума, която казваме тук. Гласът е тук с нас гласът може да нареди на Бенедикт да убие момчето. Ах, но дали Бенедикт ще направи това за гласа? Попита Грегори. Без да кажеш нито дума. Мисля, че не, каза Алесандра. Мисля, че твоят нежен Бенедикт е лош избор за съюзник в този случай. Не бъди такъв глупак, каза Рошемандес. Беше отчаян. Ти не знаеш къде е Мекаре. Малко значение, каза Мариус. Тъй като за момента тя е в безопасност, където и да е, тъй като не можеш да вземеш свещеното ядро от нея без помощ. О, да, мога и ще го направя. Той се изправи. Мога да си тръгна от тук, да убия онова смъртно момче и да извърша прехвърлянето точно както е било извършено преди. А може и да накарам Виктор да ми помогне. Започнах да се смея. Не можех да се спра. Засмях се. Просто се щупих от смях и после се наведох напред. Лявата ми ръка беше на кръста ми, докато се смеех. Изстрелях дара на ума към айфона и го доведох точно до мен в моя край на масата. Не смей да го докосваш, израмжароше Мандес. Знаех, че силата на гласа му наранява Роуз, трябваше да я наранява и можеше да бъде чут там, на улицата, от някой от младежите, които можеха да се застояват наоколо. Засмях се още по-силно. Просто не можех да го спра. Наистина не исках да се смея така, но не можех да спра. Грабнах телефона и го пъхнах в джоба си, като използвах седалката на стола до мен за стъпало, качих се на масата и, смейки се неудържимо, започнах да вървя по дължината и към него. О, глас! Казах през пристъпи на смях. Ти си такова преждевременно дете. Как си мислеше, че този глупав план ще проработи? Гласът влезе в главата ми в ярост. Ще унищожа сина ти. Извика той. Няма да ми попречиш в това. Да, да, казах аз и се засмях, правейки крачка след крачка по позлатените блокове на масата. Аз знам, чувал съм за плахите ти и преди, нали? Нима не осъзнаваш, че аз съм единственият тук, който всъщност те обича. Бях стигнал до края и изведнъж седнах на ръба на масата от едната страна на Рошамандес, който сега ме гледаше с ярост. С дясната си ръка измъкнах брадвата от вътрешността на палтото си, а с лявата сграбчих лявата предмишница на Рошамандес и със силен трясък стоварих брадвата върху лявата му китка. За една десета от секундата беше готово. Острието на полумесеца проблясваше красиво на светлината. Отрязаната ръка прелетя през масата. Рошамандес изкрещя от ужас. Другите около масата се задъхваха звучно и се местеха на столовете си. Рошамандес се взираше в ръката, кръвта се лееше от китката му и се опитваше да се отскубне от мен. Но точно както се надявах, той не можа да го направи. Не можеше да помръдне. Мариус, Сет, Севрейн и Грегари се бяха изправили и се взираха в него, притискайки го там очевидно с дара на ума, както знаех, че ще направят. Кръвта продължаваше да блика от лявата му ръка и се сипеше на масата. Той се опита да потисне още един вик, но не успя. Има ли някакво място? Попитах аз, където да изгорим тази ръка. Искам да кажа, че мога да я изгоря тук достатъчно лесно, но не искам да изгоря масата. Не, израмжа той. Той побесня, опитвайки се да се освободи от мен, извивайки се, борейки се срещу ръката ми и невидимата сила, която го държеше. Можех да видя пред смъртната плът, която заздравяваше пробойната в китката му. Сега ще извикаш онзи твой глупав чирак магиосник, казах аз. И ще му кажеш да освободи сина ми, иначе ще те разсека парче по парче и ще изгоря всяко парче пред теб. Наведох се и го погледнах в очите. Не си помисляй да се опитваш да изпуснеш този смъртоносен огън върху мен. Казах: Или ще те изгорят черен и мъртъв наведнъж. Той беше замръзнал от ярост и паника. За негово нещастие. Издърпах ръката му и отново замахнах с брадвата точно под рамото му, като отрязах ръката. Писъците, които се изтръгнаха от него, разтърсиха полилейте. Той се взираше в пана. Хвърлих ръката надолу по дължината на масата до средата. Веднага няколко от останалите се отдръпнаха от него като със скърцане на столовете си по дъските се свиха назад. Той се взираше в ръката си, без да може да спре изтръгващите се от него писъци, докато не затисна с дясната си ръка устата си. От него се изтръгна дълъг зловещ стон. Още от останалите се бяха надигнали и се отдръпнаха от масата. Реакция, която не ме изненада. Да видиш как някой е разчленен е трудно дори за вампири, с върховна дистанцираност и самоконтрол. Дори когато знаят, че крайниците могат да бъдат прикрепени отново, и да процъфтяват. И разбира се, като говорим за изгаряне на крайниците, ами, това би се погрижило за всяко бъдещо повторно прикрепване, нали? Нуждаем се от мангал с въглище, казах аз. Или просто трябва да изгорим тези фрагменти с помощта на дара на огъня. Погледнах към останалите, после обратно към Рошемандес. На твое място бих казал на гласа да отиде в Ада. А сега бих се обадил на Бенедикт и бих му казал да освободи сина ми. Извадих телефона от джоба си. Бенджи пусни го на високоговорител добре. Ударих го на масата. Бенджи направи това, което бях поискал. Виждам, че ръката ти вече оздравява, приятелю, казах аз. Може би трябва да ти отрежа и двата крака едновременно. С най-голяма сдържаност Рошеманде съдържа риданията си. Видях чиста агония в очите му, когато ме погледна, а след това се върна към отрязаните ръка и ръка. Ще заповядам на Бенедикт да убие момчето, каза гласът, изпълнен с паника и ярост, също толкова сигурно, колкото и Рушамандес. Ще му кажа сега. Не, няма да го направиш. Глас? Казах аз под носа си. Погледнах надолу, докато говорех, за да стане ясно на всички присъстващи, че говоря със самия враг. Защото ако Бенедикт искаше да го направи, щеше да го направи. Той няма да направи такова нещо, докато не знае, че създателят му е в безопасност. Обзалагам се, че лоялността му към Създателя му е адски силна от лоялността му към теб. Обърнах се към Рушемандес. А сега ни накарай да чуем твоя беглец Бенедикт, който говори по телефона сега, ясно и отчетливо, или ще ти отсека двата крака и ще разцепя гръдната ти кост с тази брадва. Сега Рушемандес сложи дясната си ръка на устата си, сякаш щеше да се разболее. Лицето му беше почервеняло и покрито стънак слой кървава пот. Той трепереше силно. Посегна към телефона, вдигна го и очевидно се мъчеше да накара треперещите си пръсти и палец да му се подчинят. Пусна телефона обратно на масата или той се изплъзна от окървавената му потна ръка. Всички зачакаха. От телефона се чу глас. Глас на кръвопиец. Рош, Рош, имам нужда от теб. Рош, всичко се обърка. Гласът ме проклен на френски. После на английски. Бях отвратителен за него. Знаех ли това? бях отвратителен. Бях отвратителен и достоен за проклятие. Бенедикт каза хладнокръвно. Ако не освободиш сина ми навредим, ще нарежа твоя създател на парчета, разбираш ли. Вече съм отсякал дясната му ръка. След това ще посегна на носа му, а после и на ушите му. И ще изгоря тези части, преди да посегна към краката му. Искаш ли да ти изпратя снимки на това? Всъщност Бенджи вече правеше снимки със собствения си телефон. Номерът, от който говореше Бенедикт, се четеше ясно на телефона на Рушамандес. Бенедикт започна да плаче. Но аз не мога, каза той. Моля те, не го наранявай. Не мога. Искам да кажа, че аз, искам да кажа, че Виктор е свободен. Той е свободен. Рош, позволи ми да говоря с Рош. Рош, имам нужда от твоята помощ. Рош, помогни ми. Тя е оживяла. Тя се събуди. Измъкнала се от оковите си. Рош, тя ще ме унищожи. Виктор е свободен. Виктор е избягал. Рош, всичко се обърка. Рош седна на стола и погледна към тъмния стъклен таван. През тялото му премина дълга тръпка. Пънчето под рамото му се беше запечатало и вече не кървеше. О, Бенедикт! Каза той с дълъг стон. Кажи ни къде точно си! Каза Бенджи. Кажи ни сега! Накараш ли ме да проследя този твой телефон? Кълна ти се, Лестат, ще разцепи езика на това същество. Засмях се. Не можех да се сдържа. Гласът беше изпаднал в гнездо от въздишки, задъхвания, злобен шепот и ръмжене. Трябва да дойдеш, каза Бенедикт. Тя ме преследва. Върви по плажа. Вдигни се във въздуха, каза Рошамандес с нисък стенещ глас. Тя не знае, че има тази дарба. Но аз знаех, заекна Бенедикт. Аз съм тук горе, на сигурно място на този хълм. Но Рош, ако си тръгна от тук и ако тя се заблуди, ако я изгубя от поглед, ако я изгубим Рош, помогни ми. Ако тя падне някъде на слънце, ако слънцето я удари, ако я изгубим, ще умреш, казах аз. Къде си ти? Кажи ни сега. Монтолк на Атлантическото крайбрежие, навърха на върха на Лонг Хайланд. Старият път Монтолк. За Бога е лате. Веднага Фарет и Сет се насочиха към вратата. Искам да дойда с вас. Извиках. Не, остани тук, моля те и го дръж тук, каза Сет, като кимна към Севрейн и към Грегори. Доверете ни се, че ще ги върнем. Той погледна към телефона. Бенедикт, ако навредиш на това момче, ще те убием, когато те намерим. А твоят създател ще умре тук. Никога повече няма да го видиш. Няма да го нараня, каза Бенедикт. Той е добре. Никога не съм искал да го наранявам. Той е невредим. Върви навътре в сушата към пътя. Изобщо не съм го наранил. Искам да дойда с теб, каза Джеси, ставайки от стола си. Дейвид беше прав с нея. Ако някой може да успокои Макаре, е то това съм аз. В противен случай, може да не успееш да я отведеш на безопасно място. Позволете ми да дойда. Нека и двамата да дойдем, каза Дейвид. Разбира се, иди, казах аз. Идете всички. Сед кимна и всички заедно тръгнаха. Гласът ме проклинаше на някакъв древен език, обещаваше да ме унищожи, обещаваше ми най-ужасното разплащане а аз седях там, в края на масата, с едно вдигнато коляно. Другият крак висеше на тръба, брадвата все още в дясната ми ръка и размишлявах дали искам да продължа да сеча това същество. Е, само малко, за да може Бенедикт да го чуе да крещи. Не можах да взема решение и не можех да спра да мисля. Това е чудовището, което уби Махарет, великата Махарет, която никога не му беше причинила и частица зло. Това е чудовището, което я е нападнало толкова жестоко, колкото аз го нападам сега. Чух Сибел да плаче. Чух женски глас. Мисля, че гласът на Бянка, който се опитваше да я успокои. Но тя не можеше да спре да плаче. Цялата борба беше изчезнала от Рушамандес. Севрейн го гледаше втренчено, както и Грегари. И двамата явно го държаха там чрез силата си. Но се зачудих дали това изобщо е необходимо сега. Беше победен, гледаше тъпо в масата пред себе си но вече не трепереше, не се потеше. А после отново го обзел нова изражение, същият поглед на безцеремонно пренебрежение, почти лицево свиване. И той сякаш се срина мислено в себе си. Това не е финалът. Израмжа ми гласът. Това е само началото. Ще те изкарам извън себе си, преди това да е приключил. Ще ме молиш да те оставя сам, на колене. Мислиш, че това е свършено. Никога. Изключих го. Точно така. Изключих го. Но това не продължи дълго. Той се промъкна за част от секундата. Беше както бяха казали. Беше по-силен. Ще направя съществуването ти нещастно от сега нататък и за винаги, докато не постигна целта си и тогава ще ти направя всичко, което ти направи на него и на мен. Алесандра бавно тръгна към нас и заобиколи гърба на Рошемандес. Тя застана зад стола на Рошемандес и съвсем леко сложи ръце на раменете му. Не го наранявай повече, моля те, каза тя, обръщайки се към мен. Ти разсече гордия ви е възел, Лестат. Великолепно. Всичко е великолепно. Но гласът го е измамил. Гласът го измами, както измами и мен. Гласът каза. Мислиш, че можеш да ме изключиш. Мислиш, че е толкова лесно. Мислиш, че е лесно сега, когато съм по-силен. Мислиш, че можеш да го направиш сега, когато съм възстановил толкова много сили. Глас, казах аз с въздишка. Може би и двамата имаме още много да учим. Той започна да плаче. В главата ми беше толкова силно и ясно, сякаш той беше в самата стая. Отново се опитах да го заглуша. Отново не успях. Отворих палтото си и стрих кръвта от брадвата си върху подплатата му, такава хубава кафява копринена подплата. И после закачих дръжката обратно там под мишницата. Върни ми ръката, моля те, каза Рошамандес. Ще го направя, когато синът ми се върне при мен, казах аз. За мое очудване от телефона се чу звук на плач. Гласът беше тих, но чух тихо съскане, което ми подсказа, че той все още е тук. Рош, там ли си? Бенедикт попита с накъсан болезнен тон. Да, Бенедикт, тук съм. Гледаш ли я? Тя просто се разхожда по пясъка. Виждаме. Знае къде съм. Придвижва се бавно към мен. Рош, това е ужасно. Рош, поговори с мен. Слушам те, Бенедикт, каза Рош уморено. Тя знае, че аз съм този, който е нанесъл смъртоносния удар – извика Бенедикт. Рош, всичко е по моя вина. Непрекъснато мислех за това. Не можех да спра да мисля за това, защото получих този проблясък от нея, когато я връзвах. Този проблясък, че е със сестра си, а сестра има харете жива и седи до нея там и ме гледа, и това видях от съзнанието й. И след като си тръгна, Рош, имаше още един от тези проблясъци от нея, на тях двете заедно, и аз знаех, че тя е будна там долу, и не знаех какво да правя. И тогава Виктор, Виктор подпали къщата. Всички седяхме и слушахме, без да кажем нито дума. Дори гласът слушаше, бях сигурен в това. В далечния ъгъл моята любима Роуз седеше до стената, вдигнала колене, с пръсти, разперени пред очите й. Той запали огън там, Рош. Имаше всички тези ароматни свещи, кибрити, не съм мислил, никога не съм мислила. Той подпали сноп кърпи в душ кабината. Запали една кърпа под вратата, Дървената врата. Разбирам, Бенедикт, каза Рош с дълга въздишка. Очите му бяха уморено вперени в отрязаните му ръка и длан. Отидох там, за да потуша огъня и да се опитам да го накарам да спре, да го накарам да бъде търпелив. Казах му, че наистина никой няма да го нарани. И тогава чух звуци от мазето. Тя идваше. Знаех го. Тя идваше след мен. Говорех с Виктор, а тя беше там, Рош, на вратата. Бях ужасен, Рош. Ужасен и не можех да изкарам от главата си образа, че свалям острието, за да убия махарет. Тя знаеше. Тя го видя. Знаеше. И си помислих, че сега тя ще ме унищожи, ще ме смаже с тези бели ръце. Но тя просто мина покрай мен и се отправи към Виктор. Отиде при Виктор и, Рош, започна да го гали по лицето и да го целува. И аз избягах. Той избухна в ридание. Рош вдигна вежди в най-горчиво иронично изражение. И може би това беше много по-показателно за истинското му сърце, отколкото това безцеремонно пренебрежително изражение, което продължаваше да се конкурира с него, докато той продължаваше да гледа отрязаните си части. Вече трябва да тръгвам, каза Бенедикт нещастно. Те са там долу на плажа с нея. При тях е Виктор. Но къде да отида? Ела тук, казах аз. И си прибери твоя създател, защото веднага, щом синът ми е в безопасност, в ръцете ми ще му върна това, което съм му взел. Не обещах нищо друго. Изправих се, обърнах се и застанах с лице към останалите. Чудах се колко от тях искат да бъда техен водач сега. Е, бях им дал да вкусят от ужасяващото, на което бях способен действия, които бяха далеч по-трудни за изпълнение от всеки скапка човечност в себе си, отколкото просто да взривяваш другите с невидима сила или изтребваща топлина. Бях им дал наистина добра представа за това какъв владетел мога да бъда. Очаквах известна доза презрение със същата мярка, надявах се, неодобрително съчувствие, но не видях нищо друго, освен прости изражения, очи, вперени в мен също толкова приятно и дори щедро, както винаги. Вярно е, че Сибел плачеше, а Бянка се опитваше да я утеши, но не усетих враждебност от никого от тях. Флави всъщност ми се усмихваше, а Зенобия и Авикус бяха напълно спокойни. Пандора изглеждаше потънала в собствените си мисли, а Арджун просто ме гледаше с явно възхищение. На лицето на Грегари се появи едва доловима усмивка, а изражението на Арманд беше почти същото. На лицето на Луи имаше дори най-слаба усмивка и това ме очуди, макар че в нея имаше някакъв друг елемент, който не можех да определя. Но откер ме гледаше с открито, приветливо изражение, а Севрейн гледаше студено към Рошамандес без ни най-малка видима емоция. Докато Елени вдигаше поглед с откровено възхищение, а Евгени просто наблюдаваше безвидима загриженост. Арман се изправи, очите му бяха толкова невинни и покорни, колкото винаги изглеждаха. Те ще влязат в задната градина, каза той. Позволи ми да ти покажа пътя. Мисля, че трябва да унищожиш този, каза Бенжи със сериозна гримаса, като погледна към Рошаман Дес. На него не му показа никого от нас. Грижи се само за своя Бенедикт и за себе си. Рошамандес не показа признаци, че това го е изненадало или дори, че е чул. Лестат, каза Бенджи, сега ти си нашият принц. Унищожи го. Той беше измамен, каза отново тихо Алесандра. Те убиха великата махарет, каза от Кир под носа си. Той леко свира мене, едната му вежда се повдигна кръсноречиво. Те я убиха, не са се съветвали с никого. Трябваше да дойдат при теб, при другите тук, при нас. Само, че гласът ги е омагиосал, каза Алесандра а гласът лъже и гласът е коварен. Чух как гласът се хили и мърмори, а после извика, изненада ме, положително изкрещя в главата ми, взриви всякаква рационална мисъл, но бързо възстанових самообладанието си. Унищожи го, каза гласът. Той обърка всичко, почти се разсмях на глас, но стиснах устни в горчива усмивка. Но Рошамандес знаеше какво току-що ми беше казал гласът. Рошамандес го беше доловил от съзнанието ми. Той ме погледна, но нищо не се промени в спокойното му лице, а после бавно отвърна поглед. Дадох думата си, казах на Бенджи. Когато Виктор дойде, ще му върнем тези фрагменти. Не мога да наруша думата си. Заобиколих масата и се насочих към Роуз. Тя лежеше бледа и трепереше върху сатенените възглавници. Взех я на ръце и я изнесох от балната зала за Тармант. Лестат. Градината на любовта беше огромно пространство, оградено с тухли и заобиколено от млади дъбови дървета, издигащи се на около три етажа с ярко-зелени листа. Имаше брегове с цветя и пътеки, които се виеха през цветни петна. И всичко това беше изкусно осветено с електрически кружки, скрити в корените на дърветата и храстите, и малки японски каменни фенери тук-там върху тревните площи с трептящи пламъчета приглушението успокояващ треф на Манхатън сякаш го обгръщаше толкова сигурно, колкото и на очертания на високите сгради зад него и от двете му страни. Очевидно, три градини на градски къщи са били обединени, за да се създаде този малък край, това грижовно поддържано място, което изглеждаше зелено и жизнено, като стар двор в Нью Орлиенс, защитено от пулсиращия свят наоколо и съществуващо само за онези, които знаят тайната му или имат ключовете от внушителните му порти. Роуз и аз седнахме на пейката заедно. Тя беше замаяна, мълчалива. Аз не казах нищо. Какво имаше да кажа? Тя беше нимфа до мен в бялата си копринена рокля, и аз усещах как сърцето й бие бързо, чувах мъчителните мисли, които се мъчеха да постигнат някаква съгласуваност в трескавото й съзнание.